Слава да бъде на името Ти, всемогъщи Боже, триединни Боже, слава Тебе, събрани сме в името и достоинството, Отче Святи и правени на Твоя единороден Син и те молиме да погледнеш милостиво над нас и да ни помилваш, да ни простиш всеки грах, неправда, беззаконие, което сме извършили, откакто се помним до днес. И да ни благословиш, Господи, със здраве, със сили, със ум и разум, да ни отвориш ума да разбираме добре писанията, да не се заблуждаваме и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. И да ни опазиш от лъже учители, лъже брате, лъже сестри, магиосници, окултисти и други слуги на сатаната. Господи, молиме Те, помогни ни да ходиме по Твоите стъпки, в тесния път, да минем през тесните врата, за да насладим вечния живот. Защото пише апостол Павел, че ти не си неправеден, за да отстраниш ония, които те търсят с цялото сърце, с всичкия си разум, които идват при Теб, Исусе, за да ги помилваш, да ги благословиш, да ги цариш. Молиме Те да ни ръководиш, да ни дадеш Твоята благодат за служение, защото без силата на Святия Дух, без благодата на Святия Дух ще бъдем само празни книжници, теоретици и затова Те молиме в тия събрания да бъдат придружавани с откровения и с изцерения и с утешения, Господи, да усещаме Твоето присъствие, да усещаме Твоята благодат и ония, които не са били кръстени със Святия Дух и те да покопнеят, за да вкусят от тази благодат. Благослови всички подобни събрания тази вечер в този град и в цялата ни страна и в целия свят, където има двама и трима призоваващи Божието име, според Твоето обещание, изпращай Духа Си върху тях, укрепявай ги, пази ги, помагай им, особено онези, които са в страни, където християнството е подложено на гонения, на преследвания, нашите брати и сестри, да им даваш двойна и тройна и стократна благодат. Бъди с нас и ръководи ни. Помогни ни, Господи, и в колението да се вслушваме, да не се изхвърляме, да не викаме, да не крещим, но да се вслушваме ни други, за да може това, което вършим, да Ти е благоугодно. Също така помажи и Словото Си, което ще говориме, също така ни подари благодат за слушане, и най-вече за изпълнение на Твоето Слово, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Твоето Слово. Ние Те молиме за тези тежкоболни хора, молиме Те за Веселка от Дупница, която е в кома в този момент. Също Те молиме за този човек, който е катастрофиран и е в тежко състояние. Също Те молиме и за тази сестра от Несебър, която се е хвърлила от третия етаж и сега е натрошена. Тя се обади и моли за помощ, за защита. Помогни, Господи, да се укрепи, да заяхне, а мъже й да дойде до покаяние и да изхвърли тия окултни, дановиски, магиоснически книги от дома й, защото вижда какъв е резултата от непослушанието, а и други такива, които ни слушат, както и бащата на Юлий в Благоевград, който счита, че тия книги нямат никакво значение, те не са вътре в него, но носят проклятие на домовете, в които се разнасят ересите на Дънов, на Ванга, на други лъжеучители. Затова молиме Те, дай сила на тия, които са вързани за тия учения и за тия прокълнати книги, да ги свалят от домовете си, за да дойде освежителни времена, да дойдат в техните домове, върху
децата им да дојде Божијето благословение. Молиме те също за Алекс, който ти цари за един миг преди няколко месеца, но сега отново има проблеми с храносмилателната и отделителна система. Молиме те за това 16-годишно момче отново да го възстановиш и цариш, както е писано в книгата Йов, ти правиш това 2-3 пъти с човека. Не знаем и причината да не би някои от родителите да са извършили нещо, да са отклонили. Господи, смили се на това дете. Молиме те отново да простиш на Стоянка, която след като е била новородена, кръстена, е тръгнала да търси помощи от брачки, гледачки, от ходжи и затова изпаднала в това тежко състояние. Благослови ни, бъди с нас, ръководи ни, пази ни и помагай ни, опази ни от настинки, от заболяване, от препъване, от подхлъзване, от падания. Пази Твоите чеда, Господи, пращай ангелите си да ни повдигат, за да не се подхлъзваме и да не падаме. Благослови домовете ни, благослови родовете ни, бъди с нас и в това събрание, Душе Святи, Твоето присъствие молим да го усещаме и да прославяме Твоето име. Поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. За катастрофира ли е един голям кръст? Тежко ще му бъде. Тази, която се е хвърлила, тя вярва ли Бога? Абе, тя вярва, бе. Тя е била новородена и се е подмамили. Защото, нали се казва, който руши Божия храм, него Господи го руши. Така е, обаче, за да остане живо, третия етаж се е хвърлила, чупила си е кръка. Тя пак добре, че е оцелела. Имала някакъв проблем, обаче мъжа и държи Дънов, книгите на Дънов, и ходала е в Пенесатната църква, кръстена е, обаче имала някакъв проблем и не е на някаква сестра. Внимавайте с тия сестри. Сестра ли е това да я заведе на гледачка? Сестра ли е да я заведе на ходжа? Тя не е сестра, тя ходи в 50-та църква, но не може да бъде сестра. Врачки, гледачки, ходжи. Сега ми се обадиха, че някаква ясновидка, не знам каква, ме рисувала там с рогами, нарисувала на главата, не знам какво. И тя ще види рогата, за това, че проповядвам народа да не ходи по ясновидки, да не ходи при гледачка. Ето го резултат. Резултата е тоя, Стоянка. Не викам ти, не можеш, ще обади ми се по телефона. Не разбираш си, ама тя по-възрастна сестра от мене, по-разбира. Какво разбира? Молихме се за една сестра, Панчо го нема тука, на него съученик, майка му в Пловдив, беше болна от рак. И Господ те и цари, минаха години. И той вика, бе, тая жена в Пловдив пак се е разболяла. Отидахме ние в Пловдив. И докато мъже и Войнен, докато ние се молихме първия път, той в очи там не признава, нали ние го помолихме да излезне. Обаче, като оздравя жена му, той повярва. Сина й обаче е лекар, доктор, работи във болница. И като й прелошало нещо, и той е завел при ходжата да й бае ходжата. И болестта се връща. И аз ги карам се. Отричайте се от учението, отричайте се от Мохамед. И тъй, чакаме ние да не сме мохамедани. Е, какво търсите при ходжата? Какво търсите при ходжата, вие християни? Ние не сме мохамедани. Е, като не сте, какво правите там?
Разбирате ли какво правят нашите брати и сестри? Ами като нема резултат, дай да видим и там. Като идите там и после накачуват ви духовете и айде от прозореца скача и тя е скучила. Господа се смири. Сега за този мъж Панчо вижда кръст. Кръстът значи страдание. Ами той, щом е потрошен, това ще бъде. Добре. И да пеем. Нема ли я, сестра? Сега, Йордане, имам един сън. Има у вас нещо друго учение. Виждам, че се занимаваш с царевица. Царевицата е храна, ама не е жито. Нещо отделя с царевица нещо. Разбрахте ли ме какво ви говоря? Има нещо учение, което не е библейско. Не е библейско. Държте здравото библейско учение. Не се съгласявайте с такива, които ви казват тия там, нали, дали сме ние, дали сме други. Нали, миналия път говорих за тая православна. Нали, казах ви. Тя има предаване и постоянно бълва хули против кръстените Святия Дух. Това са бръщолевеници, не знам какво са. Тя не си дава сметка къде пътува. Затова внимавайте какво слушате. Такъв човек усетите и гаси го веднага и не го слушате. Ставаме се участници. Добре, кажете една песен. 5-8-8. Ли стройбър. Ли спаса нежно Тойте прави. Спасение ще ти даде. Обище рода Спасай меня, Сын.
Oh,
има работа за всички и като че ли най-важната работа за християните е да се молим. Да се молим. Това е причината, поради която църквите са до голема степен задремали и другите са допуснали да се вмъкне света в църквите, защото много малко се моли. 601. Шеста глава от Евангелието според Евангелист Лука. Той като подигна очи към учениците си казваше: Блажени вие бедните духом, защото ваше е Царството Божие. Блажени, които гладувате сега, защото ще се наситите. Блажени, които плачете сега, защото ще се разсмеете. Блажени ще бъдете, когато ви намразят човеците, кога ви отлъчат и похулят, и изхвърлят името ви като лошо заради Сина човечески. Възрадвайте се в оня ден и се развеселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй постъпваха техните бащи с пророците. Обаче, горко вам богати, защото си получавате утехата. Горко вам преситените сега, защото ще изгладнеете. Горко вам, които се смеете сега, защото ще се наскърбите и разплачете. Горко вам, кога всички човеци заговорят добро за вас, защото тъй постъпваха техните бащи с лъжепророците. Но вам, които слушате, казвам, обичайте враговете си, добро правете на ония, които ви мразят. Благославяйте ония, които ви проклинат и молете се за ония, които ви пакостят. На тогава, който те удари, по страната обърни и другата.
и на оногова, който ти отнеме горната дреха, не пречи да ти вземи ризата. Всеки му, който ти проси, давай, и от оногова, който взима твое нещо, не изисквай назад. И както искате да постъпват с вас човеците, и вие постъпвайте с тях. И ако обичате ония, които вас обичат, каква вам награда? Защото и грешниците обичат ония, които тях обичат. И ако правите добро на ония, които и вам правят добро, каква вам награда? Защото и грешниците правят същото. И ако давате заемно ония, от които се надявате да го получите назад, каква вам награда, защото и грешниците дават заем на грешници, за да получат също. Но ви обичайте враговете си и правете добро и назад, и назаем давайте, без да очаквате нещо. И ще ви бъде наградата голяма и ще бъдете синове на Всевишния, защото Той е благ и към неблагодарните, и към злите. И тъй бъдете милостиви, както и вашия Отец е милостив. До тук. Не съдете. Така, може да седнете. Блаженните нишите духом. Защо са блажени? Хората облажават силните духом, великите духом. Но те не са блажени, защото първо разчитат на собствените си сили, на собственото си величие. А най-страшното е, че няма да бъдат блажени през вечността. Кои са силни духом? Това са хора, които са известни в целия свят, като Чингис Хан, като Александър Македонски, като Хитлер, Сталин, Ленин, Мао Цзедун и други велики хора, силни духом. Но ако Господ ви отвори духовните очи да видите къде се намират, ще видите, че никак не са блажени, а точно за тях се отнася това горко вам. Тук искам малко само да кажа за това, защото се счита, че ония, които са сиромаси, защото са мързеливи, са блажени. Тук не става за такива сиромаси. Тук не става за такива бедни. Тук става дума за бедни, които са презрели богатството. Или които са били богати и са употребили това богатство за Божието дело. За такива бедни. Защото Божието Слово казва, че има заповед да обработваме земята и да се грижиме за нея. А вие знаете какво е в България, поне в моя край, долу Камарци, още 20 и толкова години след промените, земята, половината поле пусте, не се обработва, то израстват разни бурени, хръсталаци и това угодно ли е на Бога? Не е угодно. Не става дума за тия, които ги мързи да работят, те не са блажени. Даже има писанието в Притчи ли, казва: синко, пази се да не станеш просек. Не е угодно на Бога да бъдеш просек. Божие чадо да бъде просек. Разбира се, когато имаме нужда, ние може да поискаме и да ни помогна, да ни се помогне. Но Деяния на апостолите казват: който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Но тук ще ви кажа за такива бедни хора, които не знам дали сте чували за един американец Лари,
който бил много беден, сиромах, имал един строшен автомобил и точно на Рождество Христово останал без цент, както казват те, без стотинка. Намерил един пистолет и решил да се гръмне в автомобила, той се спел в автомобила, но решил преди да се самоубие да отиде в една малка гостилница, да се нахрани и да каже на гостилничара, че си загубил портмонето. Така и направил. Поръчал си хубаво ядене, гостилничара му доставил всичко, но този гостилничар бил беден човек, сам работил, сам готвил, сам прислужвал, сам мил съдовете, наял се лари и когато дошло време да плаща, казал, забравил съм си портмонето. Обаче гостилничара се навел до него, там в масата и казал, ама вие тук нещо сте си изпуснали. И му дал 20 долара. Той си платил обеда, забрави да ги каче в момента, когато е решил, автомобилът му е прикювкал и е свършил бензина. Отишъл, купил се бензин и е заминал за друг щат и е потърсил работа. И от този момент, доколкото си спомням, гостилничара го е благословил. Бог да те благослови. От този момент му потръгва работата и Лари става милионер. Но все нещо му липсва. Все нещо чувства, че не може да намери никакво удовлетворение. И прочел бедните духов. И той решил, че трябва да стане беден, за да бъде блажен. И как да стане беден? Започнал точно на Рождество Христово, като види някой така човечец беден, сиромах, мине покрай него и му казва, извинете, вие сте си изпуснали нещо. И му дава едно пликче вътре 100 долара. Докато човека отвори да види какво се изпуснал, той се скрива. Това е истинска история, която я разказва един българин, Иво Иванов се казва, той е бил при него, снимал го е. И така цяла Америка се научава за този човек, но той работи тайно. Разкрива се едва, когато вече е раздал 1 800 000 долара, но се разболява и се моли Господ да му помогне, ако е възможно, поне още 200 000 да раздаде на сиромасите, да ги направи 2 милиона. И Господ го укрепва и така. Този Лари изповядва пред нашия българин, че винаги, когато е казвал на некои, изпуснали сте си нещо, след това е чувствал някаква голяма радост. И е бил блажен пред цялото време, когато е раздавал богатството си. И днес по света има милионери, които могат да станат блажени. Нали? Могат да станат блажени, защото така казва писанието. Аз не съм го измислил, понеже има един брат, който казва, аз като дойда на твоето събрание, все се чувствам гузен, защото все говориш, че трябва да бъдем бедни, за да бъдем щастливи. Нема такова нещо, Библия. Нема такова. Трябва да бъдем бедни, за да бъдем щастливи. Бедни духом. Можеш да бъдеш богат и пак да бъдеш щастлив. Можеш да имаш милиарди и да си сиромах.
да си сиромах. Аз съм ви казвал този пример с този човек, който стоеше зимно време, всяка неделя на вратата на първа 50-та църква на Бачо Киро. Той стоеше окъсан с един лоден окъсан, петите му голи, обувките покъсани и ние с покойния брат Цецо. Един ден му казвам, бе човече, ела да отидеме в ЦУМ да ти купиме едни обувки, едни чорапи, да не мръзнеш бе. Да ти купиме един балкон, балтон там или някаква шуба. Да не... А той се усмихне и казва, ама вие имате ли акъл бе? Ама кой ще ми даде нещо, ако ме види облечен и обут бе? И какво да правиш така че? Той живееше на улица Цар Борис срещу един мой приятел, той също се казваше Петър. Един ден моят приятел Петър казва, знаеш ли какво стана с моя съсед? Какво бе? Извикаха ме, вика полицайите и казват, твоя съсед е починал, а той е живял сам. Ела, търсиме свидетел, защото ще описваме имуществото. И почват да описват имуществото. И един от полицайите вика, погледнал долу под кревата, мизерна обстановка, тегли вика едно корито, пълно с банкноти и пари. Е, този човек наистина е. Така че може да има човек пари и да е сиромах. Да ходи, да проси, да мръзне и да трупа. Там да ги реди. Да ги реди. И така не става дума тук за такива бедни духом, а за такива, които са бедни духом и търсят Божията помощ. За тая песен, която пяхме, кажи Исус. Колко пъти ние се мъчиме да направим нещо така, да го нагласим, иначе да стане това, да стане, вместо да кажем, Господи, моля ти се, помогни ми. Господи, помогни. Или чувстваме атака, некаква атака от противника. Господи, защити ме и Той те защищава. А ние се опитваме сами да се справим. Сами да се справим. Кои се опитват сами? Които са силни? Които казват, аз съм духовен, аз съм силен, аз нямам проблеми. И подценяват силата на противника. Подценяват силата на противника. Докато бедният духом, той знае, че е по-слаб от противника, призовава Спасителя, призовава Господ и той му идва на помощ. И когато му дойде на помощ, какво става тогава? Ми радва се, има свидетелство. Бедните духом също имат още нещо, което има един... Чел съм некъде някакъв разказ, че един епископ отишъл при папата и нали там Ватикана е добре обзаведена, всичко е лукс. И той казал, ваше светещество, някоя църквата беше бедна, а сега църквата, слава на Бога, е богата. А папът отговорил, така е, само че сега църквата не може да каже стани и ходи и парализиране да стане. Когато апостолите казваха, злато и сребро аз нямам, но това, което имам, това ти давам. В името на Исус стани и ходи. И сега четах някакъв пастир проповядва, че апостолите били си имали дома злато и сребро, ама не имали утех в момента. В момента не имали утех злато и сребро. Та да му дадат. И това, което нали, аз като свидетелство ви свидетелствам, че ето ние не събираме дискот, не събираме такива десятъци и винаги имаме достатъчно. Достатъчно, не прекалено, не в лукс да живееме, защото
посещавам някои църкви, които са луксозни, но вътре няма го помазанието, няма го присъствието. Има го света. Има го света. Някои братя ми казват, сега в тия модерни църкви, вика, докато минава хвалението, вика, аз си затварям очите и гледам надолу. Защото младите момичета така са се облекли, че панталона да им е по, извинявайте, задните части, така че като се въртат и аз затварям очи, да Господи, моля ти се, не искам да ги гледам. Какво е това? Ми света е влезнал вътре в църквата. Света е влезнал. Освен това, гледам и тая телевизия на Благовест Белев, еми те се люлеят, ами те се клатат, ами те се кълчат там. И това така ли трябва да... Ама ние така ще танцуваме пред престола на Бога. Дали така ще танцуваме? Дали така ще застанат пред престола на Бога? Когато апостол Йоан, любимия ученик, когато застана ангела пред него, той пана на земята. Когато Корнили видя ангела, какво направи? Пана на земята. Ангела го дигна, нали? И тук искам за това поведение, нали, към ангелите. Има такова решение на Вселенски събор да не се призовават ангелите и светиите, да не се призовават, да се почитат, но да не се призовават. Запомнете думата призовават. Защото тук има грешка в Православната църква, които призовават и ангели, и свети, и това води към окултизъм. Бех в Черепиш, си срещнах там с един свещеник, един клисар, който се молил редовно в църката да му се яви Света Богородица. Аз съм и казал това пример, но тия, които не знаят, не са го чули. Редовно отива рано там и се моли в църката Света Богородица, моля ти се да ми се явиш. И една сутрин отваря се вратата на олтара и една красива жена излиза от олтара. И той коленичи, пада, моли се, благодаря ти Света Богородица, но като поглежда нагоре, вижда, че тя държи цигара в ръката си. Това Света Богородица ли? Това ми го разказаха в Черепиш, един свещеник от Враца, с неговия лицар беха там. Една сестра, Мария Кожухарова, редовно се моли на Свети Иоанн Богослов. Той и Свети Иоанн Богослов, любими ученик на Исус, да я ръководи, да бъде с нея, винаги да й помага, винаги да бъде с нея. Тя ми го разказва. Но една нощ сънува, такъв какъвто тя си го представя там на иконата, че той слиза от иконата и казва, какво искаш? Ами искам винаги да бъдеш с мен, да ми помагаш, ти си любимия ученик на Исус. Той казал, не мога. Как така не можеш? Ти си любимия ученик на Исус, ти си апостол Йоан. Не мога, защото една българка иска да бъда винаги с нея, една рускина иска да бъда винаги с нея, една американка иска да бъда винаги, а аз не мога. Аз мога да бъда само на едно място. И тогава тя се обърнала към него. А кой може? И той казал, Господ Исус Христос. Той може да бъде навсекъд. Разбирате ли какво ви казвам? Не бива да има решение на Вселенски събор да се наказват ония, които призовават ангели и свети. Призовават, защото това води към окултизъм. От друга страна, другата крайност е да не се почитат светиите. Да не се почитат, да не се уважават светиите. Ние не можем да ги почитаме. Ние не можем да почитаме Мария.
Коя е тая Мария? Когато дойдоха другарите комунисти, детронираха светиите и царете. И аз спомня, че когато като дете казвахме свети еди кой си, свети апостол, аз съм учил вероучение. Свети, свети Кирил и Методи. След това станаха Константин Кирил, философ и брат му Методи. Детронираха ги. Като стана промяната, ги реабилитираха. Е, кои сте тия, дето ги реабилитират? Кои сте тия, дето ги реабилитират? Можем ли да почитаме майката на Господ Исус Христос, апостолите, светиите? Можем ли? Защо? Защото Господ Исус Христос казва, че Отец ще ги почете. Бог Отец ще почете светиите, а ние не можем и да ги почитаме. Добре, ама няма да ги прославяме, защото славата принадлежи на триединния Бог. Добре, съгласен съм, само че Исус в 17 глава в Йоанна казва в молитвата: Отче, славата, която ми бе дал на мене, аз я давам на тях. Исус им дава славата си. Разбрахте ли ме какво ви говоря? Не трябва да ги призоваваме, защото може да се яви дявол в образа на еди кой си. И сега има някакъв Главчев там от Добрич, който му се явил Свети Илия и го ръководи Свети Илия. Абсолютно съм сигурен, че това не е Свети Илия. Защото Ванга я е ръководил Свети Йоан Кръстител. Вие вярвате ли, че Ванга я е ръководил? Абсолютно съм сигурен, че не е верно. Това води към окултизъм, но другото води към гордост и самочувствие. И тая детронация на светиите продължава в евангелските пастири и проповедници. Вместо да кажат апостол Павел, така казват, те казват. Павел казва така, Петър казва иначе. Кой Петър и кой Павел става дума? Толкова ли е страшно да го наречеш апостол Павел говори така и така? А това е духовна гордост. Тоест, апостол Павел е като Петър, или апостол Петър е като Петър Велев. Нали? Това искам да кажа, като Петър говори така, Петър. Кой Петър? Петър Велев ли говори? Или апостол? Страшно ли е? А защо го правиме така? Защото искаме да бъдем силни духом. Ама силни ли сме? Не сме силни. Кога сме силни? Тогава, когато бъдем като апостолите, да кажем злато и сребро нямам, но това, което имам, това ти давам. Блаженни сте, когато гладувате сега, защото ще се наситите. Разбира се, в Матея казва блаженни гладните, жадните за правда или за справедливост. Но тук може да вземем, тук е и за гладуване материално. Представете ли си апостолите, ако беха милиардери и тръгнеха с... Тогава не е имало самолети и нали, луксозни превозни средства, но тръгнаха с златни каляски, с понеколко чифта коне и от село на село тръгват и отиват да проповядват. Дали сиромасите щеха да им повярват? Дали щеха да им повярват, че им носят благата вест? И затова Господ избра ни обикновени прости рибари, ама те не са много прости, защото завършиха най-висшата духовна академия. И техен учител беше самия Бог. Висша духовна академия. И затова Господ е и избра такива бедни. И апостол Павел казва: бедни сме, но какво? Мнозина обогатяваме. Ами се обажда брат Йордан от
Швеция и казва, тук в Швеция се пропадват тавоните, че човек, който е беден и който е болен, е прокълнат. Който е беден и който е болен, е прокълнат. Викам, те не знаят ли там за апостол Павел, за Епафродит, за Тимотей, каза, оставих Епафродит, мирит, болен, дори на умиране, но Бог му показа милост, нали, ще го видите, и церен. Тимотей, пий по-малко вино за честите ти стомашни заболявания. Даде ми се ангел Сатанил да ме бие през лицето, да не се превъзнасам. Значи, апостол Павел, Епафродит, Тимотей и други, които са болни, са прокълнати. Какво е това? Отклонение, лъжливо учение. Другата лъжа на това учение е, че Бог ни пращал болести, за да ни усъвършенства. Но и това учение го има в Православната църква, специално на Серафим Алексиев, където е на голема почит. Той е написал една книга «Нашата вяра, нашата любов, нашата надежда» и по нея студентите държат изпити в Богословския факултет. И той твърди, че Господ ни дава болести, за да ни усъвършенства. И аз съм свидетел, когато на времето покойният брат Зарев казал амвона на 50-та църква, брате и сестри, да благодариме на Бога за болестите, които ни праща, за да може след болест, чрез болестите да ни смири и да ни усъвършенства. И след няколко дни се разболя съпругата му, сестра Саша. Но страшни болки в коремната област. Обикалят от лекар на лекар, от професор на професор, нищо не откриват, а страшни болки. И той на всяко събрание, моли се, молете се за съпругата ми, много е болна. Страшни болки, не могат да се открият диагнозата. И брат Георги Вълков, не знам, Панчо, мисля, че го познаваш, нали го познаваш? Да, от Елена, на вратата му казва. Моля? На Петромир Чичо ли беше? Чичо ли мой той? Ами нищо. А, те са роднини. И на вратата той му каза, абе, брат Зарев, къде си хукнал по професори и доктори на всеко събрание и викаш да се молиме? Ти каза, че Бог ни праща, вика, болести да ни усъвършенства. Чакай, сестра Саша, да се усъвършенства, бе. Той се разсърди, нещо каза му. Какво става? Сестра Ваня беше с... Бехме заедно в Етропол, е там един брат. Не е важно и царението, важно е спасението. Не е важно и царението. Така е. Най-важно е спасението. Но аз дадаха ми думата и казвам, ако детето ти утре се разболее, важно ли? Ако жена ти, детето ти се разболее, ще бъде ли важно? Мило и драго даваш само и само да се оттървеш от това благословение, дето тия говорят. Благословение е било болестта, нали Господ да ни усъвършенства. Как ще ни усъвършенства с благословение? Болестта. Как да ни усъвършенства? Верно е. Тя си идва, понеже нарушаваме Божите заповеди, понеже грешим, понеже не се пазим, понеже не слушаме. Понеже не слушаме, ето аз ви казвам, наблюдавал съм на село, имах кокошки. Където има течение, кокошката не стои. Тя отива на завет. Котката не стои на течение. Ние стоиме на течение. И аз чувам, нали, братя и кад, абе, какво течение бе, брат Петре? Течението е, вика, вятър. Той е духа, не на вятър. Но той е духа, не на вятър, като седиш там и се сгърчиш и после викаш, Господи, що ме наказваш? Е, Господи ти наказва. Или дигаш това, дето не ти е по силите. Нали, в казармата аз се изхвърлих там да дигна една тежест 90 кг, дигнаха,
Обаче кръста ми цекна и после хвода като препарират. Защо? За да покажа колко съм силен. И много хора работят това, което не им е по силите. За да докажат. И какво ще докажат? И после Господ ме наказа. Господ ли ме наказа? Има ли такъв случай в Библията, където Исус да е казал: на тебе ти давам диабет, а на тебе рак, за да те усъвършенствам? Има ли такова нещо? Не. Исус ги изцеляваше, само ги изцеляваше и каза на апостолите: идете по целия свят, прати 70-те апостоли, проповядвайте Божието царство, това е номер едно, но изцелявайте болни, очиствайте прокажени, възкресявайте мъртви. А не им каза на апостолите: важно е да проповядвате Словото. Изцелението не е важно. А това го чувам от амвоните. Изцелението не е важно. Нали? Важно е да се проповядва Словото. Важно е, защото когато става за твоето мило чадо, тогава знаеш, че е много важно изцелението. И затова не е вярно, че на Бул и на Ливада проповядваме само за изцеление, защото чувам такива упреци. Проповядваме Божието Слово. Е това Божие Слово. От Матея 1 глава до Откровението 22 глава, 23 стих. До там минаваме наред и за изцеление, и за спасение, и за покаяние, и за дарбите, и за кръщение Святия Дух. Не можем да ги отхвърлим. Било само за апостолското време, било само за на Петдесетница и това се проповядва по евангелските. Айде, православните, те казват, че до там, до Петдесетница. Ама евангелските пастири го говорят. Немало друго кръщение със Святия Дух, освен на Петдесетница. Така ли? Ми не е така. Имаше ли кръщение в дома на Корнелий? Имаше ли кръщение Святия Дух в Самария? Имаше ли кръщение Святия Дух в Ефес? Ама това е записано. А колко не са записани? Колко не са записани? Продължаваме с това да бъдем бедни духом и да бъдем гладни и жадни. Да бъдем блаженни, когато плачеме. Казвал съм ви миналата година, точно на Бъдни вечер, се моли и казвам: Господи, моля ти се на Бъдни вечер, зарадвай християните в България, зарадвай на тая Бъдни вечер, на утрешния ден, Рождество Христово, да има радост по църквите. И така както се моли, изведнъж Святия Дух ми заговори и казва: плачи, почвай да плачеш. Господи, за кого да плача? Плачи за пастири, за учители, за владици, плачи за политици, плачи за християни, плачи. Плачи, защото не знаят къде пътуват. Не знаят къде пътуват, плачи. И тогава мисля, че видях това. Една река падна там и завлече хората и вие знаете, през тази година паднаха, загинаха там 20 души от един там, докъде беше, до Своге. И за тия хора, ако не са повярвали, ако са се присмивали, защото са идвали от 7-те престола и сега, дай да видим сега какво е шосето там, дали се е излъскало, кой е виновен. Ма път този път са минали хиляди коли, бе. Хиляди коли минават всеки ден. Асфалта ли е виновен? Асфалта е виновен, тия хора да паднат. Не е асфалта виновен, греха е виновен. Греха е виновен. И така е добре, ако Господ ни дава сълзи да плачеме за нас, за къде четех за
на времето имало съживление. От Самоков е започнало едно съживление, където една група ученици от гимназията са започнали да се молят по цели нощи. И целият Самоков пламва. И от Самоков и цяла България. Откъде? От сълзите на тия момчета там, които са събирали в Самоков. А ние да си дадеме сметка по колко се молиме. Ето служение, ето служение, молитва за тоя, за оня, за роднини, за близки, за болни. И когато чуеме за изцелението, сутринта ми се обади сестра Таня от Пазарджик, ние се молихме миналия път за майка и тя дълго време не е могла да спи, по цели нощи нищо не помага, взима там приспивателни, нищо не помага. Вика с нощи, както си легна, сутринта се събуди, цела нощ е спала като агъл. Ето, молитвите на църквата Господ чува и отговаря. Чува и отговаря. И сега, блазени, когато ви намразят човеците и ви отлъчат от църкви, от синагоги и ви похулят и свърлят името ви като лошо. Но заради кой? Заради това слово. Заради Сина Божий. Заради истината на Божието слово. Ще ви свърлят. Ще ви свърлят, ако говорите истината в някои църкви. Няма да ви приемат. Няма да ви приемат и ще ви свърлят. Но ако ви свърлят, блажени сте. Блажени сте. Тогава какво да направим, когато ни преследват, гонят и свърлят? Радвайте се и развеселете се в оня ден, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй постъпваха техните бащи с пророците. Техните бащи постъпваха точно така с пророците. Малко ще излезне пак като хвалба, но трябва да говорим истината. Един ден сънувах, сън, помажи жената болна от рак, за да я изцеля. И както си вървех по улиците, по... Коя е тая улица там? По една улица Софийска, срещам две жени, които идват срещу мен и се смеят. И аз ги питам, защо смеете? Валя кънчето и Валя казва, ами кънчето ме пита къде мога да го намеря Петър Велев. И аз си казвам, ето го идва на среща срещу тебе. Какво има? Ами братовчетката на мъжа ми е болна от рак и умира. Може и да дойдеме да се помолиме. Отидахме да се помолиме, а аз съм сънувал сън по мъжия. За да и цера. Отивам там и дайте малко масло, помазах я и нейната, и кънчето каза. Цялата става се изпълни с някаква виолетова светлина. И болната, която не можеше да мръдне, беше труп, вече умираше, се надигна. Стана от леглото и казва, трябва да отида до туалетната. Майка и се опули срещу мен около кореме, тя не можеше да стане. Може. След няколко дни ме извикаха в първо районно управление. И моят приятел, майор Николов, се развика срещу мене. Абе, на тебе кой те е дал право да ми росваш, бе? Абе, ти да не си владика, бе? Кой ти даде право да ми росваш? Да ми росват има право само свещениците и пастирите и младиците. А ти кой си? Викам, аз съм господин никой. Само, че тия, които вие сте им дали право да миросват, са я помиросали, нали, Цветанка,
но тя не оздравява. А пък аз дето не имам право, миросах я, тя па взема, че оздравява. Веднага са докладвали няколко дни след изцелението. Разбирате ли, че всичко се донася и се докладва. И започнаха срещу мене. Немаш право да помазваш. Кой си ти, бе? Кой си ти? И тръгнаха по църквите. Не разрешайте Петър Велев да ви помазва. Той няма право. Той не е ръкоположен. Един брат, Кирил Йотов от Конгрешанската църква, ме срещна некъде към Света Неделя там, на площада и казва: брат Петре, в Конгрешанската църква също са коментирали, че Петър Велев няма право да миросва, защото не е помазан, не е ръкоположен, не е одобрен от Комитета по вероисповеданията. Обаче Петър Велев помазва, защото Господ му каза помазвай. И той ме пита: брат Петре, на колко години си? И аз му казвам: на 50. Когато първите християни са навършвали 50 години и директно са били ръководени от Святия Дух, са били обявявани пред църквата за презвитери. 50 годишния навършил 50 години, ръководен от Святия Дух, е бил обявяван за презвител. Сега ги обявяват от комитета, нали? Презвитери, кой седи към си? Затова аз ти казвам, пастир Кирил Йоп, не ги слушай, помазвай си хората и не се притеснявай. Защо реагират така? Защо реагират? Даже да не говоря какви хули са изговорили против мене, какъв са ме наричали там, нали, братята, 50-ни и особено сестрите, които закъсаха поста, и аз се моля за те: Господи, прости им, защото не знаят какво говорят и не знаят какво правят. И Господ ми отговори на сън: няма да им простя. Няма да им простя, защото знаят какво говорят и знаят какво правят. И тия, които беха говорили, наричали са ме мошеник, шарлатанин, маняк, не знам още други епитети, разболяха се от рак. И аз се моля за те: Господи, изцели ги. Няма да ги изцели. И си заминах. Защо? Защото има едно слово в пета глава от Матея. Ако някой нарече брат си безумен, без причина, виновен за гиената огнена. Ние си мислиме, че Господ е така, може да се пазариме с Него, може да хулиме християните, може да хулиме пастири, да хулиме владици и нямаме никакъв проблем. Има проблем. Затова трябва да знаем какво говориме. Затова, разбира се, аз не се радвам на това, което стана, но тук казва да се зарадвам. Извикаха да ме съветват там в канцеларията на 50-та църква, че мълчиш, няма да говориш, не знам какво да правиш. Ще ти забраним повече да не стъпваш тази църква тук. Викам: добре, няма проблем, няма да стъпвам, но има едно условие. Условието е, че сте написали на вратата „вход свободен“. Ако напишете „вход за християни забранен“, кръка ми няма да стъпи тук. Да идвам ли? Идвай, но ще мълчиш. Разбирате ли какво става? Ще ви изгонят, ако говорите истината. Ще ви изгонят от православната църква, ако говорите истината. Ще ви изгонят от 50-та църква, ако им кажете истината. Ще ви изгонят. Но пък вие се радвайте, когато става така. И горко ви, ако всички човеци ви кажат, че вие сте добри. Когато говорят за вас добро. Защо? Защото така постъпваха с лъжепророците. Какво са правили лъжепророците? Говорили са такива пророчества да угаждат на хората, нали? Виждам те в светлина, виждам те с бели дрехи и викам:
И аз и при мен се идвали, брат Петре, виждам те с бели дрехи. Викам, не имах ли крила? А, не крила, не съм сини. Къде ми виждаш бели дрехи, бе? Абе, човече, ако виждаш нещо, кажи ми, ето това не ми харесва в тебе. Не ме гаделичка и слуха. А вие, които ме слушате, казвам, обичайте враговете си. Къде сме тука? Правете добро на ония, които ви мразят. Къде сме? Ето го християнството. Християнството не е велики работи да говориме, да гърмиме, ние сме едни кои си, едни кои си. Прави добро на ония, които те мразят. Обичай враговете си, които са ти противници. Благославяйте ония, които ви кълнат. Молете се за ония, които ви пакостят. Не знам Пламен дали помни, в доктор Лонг имаше една сестра, която на една опашка дошъл някакъв милиционер там, офицер от милицията, и я прередил цялата опашка и отишъл там и тя се обадила и казала: другарю, не виждате ли, че има тук хора преди вас? И той нещо и се скарали се, нещо глед се работа и там казала: Бог да те благослови. Той е така ли? Вика полица, милицията, арестувате и я пращат в Подгомер ли беше, с Пламен. Помниш ли, че ходихме с теб? Абе ти ме карас, някакъв засли беше там. Ходихме при нея да я видиме. Карали са я психиатрата, защото е казала на един полицай: Господа те благослови. И тя ни разказа, че там имало една санитарка, като я вкарали, и тая санитарка от ромите и казала: сега ще дадат една шепа лекарства, нареди ги тука между зъбите, вика, и ги скри, защото ще те накара да си отвориш устата. Взимаш ги с устата, обаче ги нареждаш тук. И аз вика ги нареди, както ми каза, изпили ги, изпих, я да видя. А, добре, водът ме вика при професора, и той почва да говори с мен, задава ми въпроси и аз му разказвам цялата история. Какво е било, как са ме докарали. И той се ядоса, извика санитарите. Ама вие на тази жена, що не сте й дали лекарства, бе? Що не сте й дали лекарства? И я съдат, изкарват я пред съда. И тя казва на съдята: другаро съдя, ако съм психично болна, нямате право да ме съдите. А ако съм на себе си, трябва веднага да ме пуснете, защото за една дума Бог да те благослови, нямате право да ме съдите. И беха я освободили. В доктор Лон ходеше на църква. Защо я подгониха? Бог да те благослови. Леле, какво престъпление! Какво престъпление направила жената? Така че радвайте се, когато такова нещо се случи. И тук също сме слаби. Ако някой те удари от едната страна, обърни и другата. Обаче е много лесно. Много е лесно да обърнеш другата. Като имаш доверие на думите на Исус. Един ден, точно на халите, на светофара, стоиме така една група, брата и сестри, идва един мъж, срещу мене, точно срещу мене застана и: ей, искам с теб да се бием. Викам: виж какво, ние сме мирни хора, християни сме. Ако искаш да се биеш, има там боксови зали, отиви там, тренирай бокс, бий се колко искаш. Ние сме мирни хора и не искаме да се бием. Но точно на светофара беше спрела една Волга и той удари по Волгата, така, сигурно
Чуваш ли, искам да се бия с теб. И аз пак му обяснам, бе, момче, ние сме мирни хора, бе, не искаме да се бием. Обаче шофьора на Волгата, като излезна, отиде така си го нагласи, като му удари един песник и той падна там на плочите, просна се и аз отидах при него и му викам, знаеш ли приказката, да би мирно седело, не би чудо видело. И така си отидах. Обаче започнах да разсъждавам. Господи, всичко това, дето пишеш, ако ми вземат дрехата, ще ми дам и ризата. Ако еди кво си, еди щото. Но ако некои му удари от едната страна, нема да мога да се въздържа и да му кажа удари ми от другата страна. Нема да мога, Господи. Обаче върва носа две такива турби с книги. Тогава бехме напечатали по пътя към Исуса, носа две турби с книги. И както си гледам си в краката така, един младеж като ме удари, тук ми разби зъбите. И застана срещу мене и се кили такъв. И аз това направих, за да ми покаже Господ, че може. Му казвам, момче, аз съм християнин, можеш да му удариш от другата страна. И той замахна обаче ръката му за кова, за кова така. И като побегна по, надолу по тротоара, избега надолу. Нещо му стана. Ако кажеш удари ме, Господ знае какво да направи. Той няма да допусне да туда. Разбирате ли какво става? В градинката, където е Света София, там нали, има една градинка, много често се събирахме от доктор Онт, от Батчо Киро, от други църкви, събирахме се там в неделя след службите и Ели Тошко Диамандиев, Ели Светло с китара свираха и ние си пеехме християнски песни. Идва една група младежи при нас и пита, абе вие християни ли сте? Да, християни сте. Да се махате от тия пейки са наши. Викам, виж какво, тия пейки са на общината, не са ваши, нито са мои, нито са ваши. Ние сме седнали на тия пейки, утре вие ще седнете. Ама чувам ви, че пеете някакви християнски песни. Да, християни сме. Щом сте християни? Истински християни сте, истински. Наредете се тук да ви удариме по един песник и после да си обърнете другата страна. И Светослав пита, брат Пешко ми, брат Пешко, какво да правим? Бе, мирувай сега, какво да правиш? Нищо няма да правиш. И по едно време Стоил, царство му небесно, той почина наскоро, Стоил стана, отиде при него и вика, щом па това нещо ще ви доставя удоволствие, удрай! Той се усмихна и каза, обърна се към нас и каза, ей, само той е истински християнин. Останалите сте теоретици на християнството. Айде чао! Само той е християнин. Вие само говорите за Христос. Ето го, обърни си другата страна. И тогава Бог почва да действа. И знаете ли какво стана? От тая група, от тия хулиганчета, едно момче се върна и повярва. Едно. Ако всички бехме станали, може би всички да щеха да повярват. Едно момче се върна, може и да остана при вас, може. Това е. И тук, всеки, който ти проси, давай. А сега да? Даваме ли на всеки, който проси? Ами не даваме. Ми не даваме. Ама как да даваме? Апостол Павел казва как? С разум. С разум. Нали? Питай го, за какво са тия пари, като го разбереш, че ги дават за цигара или за алкохол. Имах един ученик, футболист, беше в... Футболист е бил в ДНА Пловдив, какво беше там, Берое. И все нямаше пари. Емил Атанасов нямаше пари. Пешо, дай ми, вика, 2 лева и да си купа една супа да хапна, че съм гладен. И аз му дам.
Обаче го забелезах един път, че от тия 2 лева отиде и си купи цигари. И пак идва. Дай ми да си купа супа. Викаме, миле, за цигари пари не давам. Ама не аз, ама не, не. Ти ела с мене сега, аз ще ти купа не една супа, ще избереш всичко, което ти се яде там в стола и аз ще го плата. Ама не, аз сега не съм гладен. Значи лъжи, не е гладен. Идват някои братя там и казват, брат Петре, ами дай ми еди колко си пари, за какво са ти? Ами аз ще пътувам, вика, за Варна, то трябва да си купа билет. Айде с мен идиме да купим билет. Ама аз утре ще пътувам. Нищо да ние ще го купим и сега и там може да се купи за утре. Ама не, не, не ми трябва, се казвам. Разбирате ли ми какво трябва да правим? Трябва да бъдем разумни. Разумни. Защото като им даваме за пиене и за пушене, ние ги тровиме, а пак като се напиеш, ние да биеш жена си дома и децата, ще ги тормози. И аз, дето съм отдал парите и съм го напоил, съм съучастник. Аз съм съучастник. Но между другото, сега чета тия вселенски събори, има решения на тия вселенски събори, има анатеми, има проклети. Ние не знаем какво нещо са изговорили на тия вселенски събори, а те не са били случайни хора. Те са били епископи, събирани от целия свят и са вземали тия решения. И са вземали тия решения и ние ги нарушаваме. И се чудиме защо работите не ни върват. Не ни върват. Забранено е. В оградата, района на църквата, да се прави ресторант, кръчма, за да се продава алкохол, да се продава храна. Идете в Лозеница и вижте какво става в православната църква. В двора са направили ресторант. В двора са направили ресторант там да пият и да ядат. Дякон, пастир, учител, диригент, забранено им е да влизат в ресторанти в кръчма. Забранено е да употребяват алкохол, свещеник, дякон, пастир. Освен ако пътуват, ако пътуват и трябва да минат през някой град или село и да обядват. Но щом се не обядват, да напускат заведението, да не слушат там такива. Забранено е в църквата, когато се пее, да се повишава глас, да се крещи, даже там да се напъват струни, нещо по-обяснено е. А също така и са решили на един от съборите да се прекрати внасането на инструменти в църквата. Китари и така нататък. И цитират един стих от Исаия. Защото там на техната трапеза има гости, китари и така нататък. На пияниците и на антихристи. И трябва да има разлика между християни и разлика между антихристи. Е, тия неща трябва да ги знаеме и лека по лека аз тук ще ви подсказвам някакви неща, които нарушаваме. Нарушаваме. И когато се пее, между другото, на един от съборите се занимават с хвалението. Трябва да се пее като пред Бога. Кротко, смирено, без да се повишава глас. Да се пее така, че да си представяме, че стоиме пред Бога и пеем. И в това хваление да има страхопочитание. Такова страхопочитание, че ние пееме пред лицето на Бога. Не да се надвикваме и да крещиме. Има всеко нещо. Прави добро на оне, който ти прави зло. Как да стане тая работа? Един ти прави зло, ти трябва да му правиш добро. Точно па на ни. Защото ако давате на ония, които на вас дават, какво тогава, каква награда искате? И грешниците дават назаем на грешниците.
Но вие обичайте враговете си, правете добро и назаем давайте, без да очаквате нещо. И ще ви бъде наградата голяма и ще бъдете синове на Всевишния, защото Той е благ и към неблагодарните и към злите. И тъй бъдете милосърдни, както и вашия Отец е милосърден. И тук имаше един брат на времето, на батчо Киро беше взимал на заем и на никой не връща. Взима и не връща. И брат Русинов го хваща един ден и му казва: абе, тук се оплакат хората, от всеки маса хора са ги закърпят, се взимал си пари и не ги връщаш. Ме вика, то го пише бе, брат Русинов. Ма къде го пише бе? Отварям Библията нашия брат и казва: ето, пише го тук в Лука, нали, 6 глава. Давайте назаем, без да очаквате нищо да ви се върне. Обаче Русинов познава писанията, отварил в Библията и намерил в притчи. Праведният се смилява и дава назаем, а нечестивия взима и не връща. Взима и не връща. Помня, че каза за този случай, внимавайте, брати и сестри, верно е, така е, така казва Господ, ама такива хитрици, които се завъртат, внимавайте с тях. И тъй, какво трябва да правим ние? Да бъдем като нашия Небесен Отец, да бъдем благи към неблагодарните и към злите. Ние да бъдем благи, а те може да бъдат зли. Обаче много е трудно, когато един се озъби срещу тебе и ти да бъдеш благ, да му кажеш: абе, човече, не дей така, усмехни се. Не бива, не бива. И се изиска нещо много, много важно за нас, християните. Да бъдем съвършени. Тоест, да бъдем такива, в които Исус да се отрази в нас. Как ще се отрази? И като постъпваме така, както Той постъпва. Ние може да говориме, да цитираме Неговото Слово, но ако постъпваме не така, както Той постъпва, трябва да стане така. Бог да ни помогне. Защото сами не можем да направим нищо. Ако Той не е, нищо няма да стане. Но да четеме Словото Божие и когато имаме такива ситуации, да бъдем благи, добри и към лошите, и така те ще бъдат укротени. А ако им отговориме по същия начин, не знам до къде ще се стигне. До свадата, а свадата, знаете какво пише там. Като когато се отприш това бент, това е свадата и мъдрия отстъпва или бяга от наводнението. Бяга настрани и така Господи ни даде мъдрост, като четеме това слово, да ни дава сили да го изпълняваме, за да имаме така, както казва апостол Йоан, да имаме дързост пред Бога. Когато изпълняваме Божието Слово, Бог ни дава дързост пред Бога. Не се притесняваме от Него, нищо не ни мачка, нали, чувство за вина и така нататък. Когато изпълняваме Божието Слово, когато не го изпълняваме, съвестта почва да ни бори. Защо направи това, защо направи онова? И ако има такова нещо пък да ни бори съвестта, тогава пък трябва, нали, да изповядаме греховете си, да признаеме: Господи, това направих, ето тук можех да помогна, но не го направих. Не го направих. На мен ми се обаждат хора от по телефона, сега вече не се обажда, защото е почти спрям. На времето се обажда: ей, няма да даваш примери с мюсулмани, няма да даваш примери с араби.
Нема да ме даваш примери. Аз обаче казвам, ще давам. Ще давам примери, защото те са по-добри от мен. Те са по-добри от мен. Бехме в Египет. Върва там по тротуара на една улица, точно пред френското посолство, се е проснал един арабин и лежи и умира. Диша там, умира. Аз минах по край него, минав и мисъл да отида да му купа нещо безалкохолно, да му дам или водичка, да му занеса. Погледна го, ама викам, ко се бъркам? Те са чужденци, тук араби, ко ще им се бъркам? И си заминах. На другия ден, точно там, дето беше той, спря колата ми. И не иска да запали. Вър, вър, вър и не ще да запали. Аз съм ви казал това пример, едно дете дойде и вика, ена, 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 значи тука. И ми дигнах капака, той посочва там дълкото, викам, бегам тука, бе, ена, я не се бърка. Обаче това изчезна детето и води един мъж, мъжа носи акумулатор и два кабела. Дойде, закачихме акумулатора, запалих аз, нали, наистина там беше повредата, в дълкото беше направил някакво късо съединение. Откъде знае детето, че е там? То беше сигурно на 5 години. Сочи и вика ена. И аз бъркам да плата на баща му, да плата ваш той. Но, не. Това го правя заради Аллах. Правя го заради Аллах. Те верват в Аллах, те верват Мохамед, нямат истинското знание за Господ Исус Христос, но постъпват как? Като християни. Постъпват като християни. Закъсах тук в село Сърница, една зима, карах един зил работилница и както е сега, шосето го нема, гледаш едно платно, едно поляна там и караш на слуха и затънах в едни ниви там и не мога да излезе. И ги гледаме ни, там от Сърница дойдоха, донесаха едни талпи такива, служиха ги под колелетата, дай напред, дай назад, изкараха ме и докато ние извадихме камиона, един друг от същите носи един котел с пресно топло мляко. И аз ги питам, християни ли сте? Не, мюсюлмани сме. Как постъпиха тия мюсюлмани? Както трябва ние да постъпим. Както ние трябва да постъпим. И ето това, като го говоря и някой сега, нема да даваш примери с мюсюлмани. Давам, за да се засрамиме християните. Да се засрамиме, че не го правиме. Че не го правиме. Давал съм и този пример. Карам в един дъжд, ама то дъжд е така като река. Дъжд не се вижда, само гледам осовата линия. С баща ми сме и баща ми вика, спри! Викам, защо? Спирай! Не видя ли? Не видях. Длъжен си да видиш. Задължен си, когато пътуваш да гледаш и да виждаш отлево и отдесно. Задължен си. Защото някой може да кримне, някой може да е болен да падне, ти трябва да гледаш очите на четири. Спрех аз, гледаме един зад се обърнал на горско лелетата и той спира, дига ръката, никой не спира. Той дига, не спира и накрая баща ми застава на средата на това и каза така. И те на кола спре. Никой не спира. И хората са отвътре в колата. Отидаме, извадихме ги, събрахме се, дигнахме го зарта на шосето, качихме ги хората вътре, айде пробай дали ще запали, запали и те си отидаха. Минаваме с градския транспорт, една кола обърната точно на площада на авиацията. Отгоре се е обърнала една кола нагоре с колелето.
и колите се минаат и рече, минаат и колата стои нагоре с ковете. И аз му казвам на шофьора, абе, нема ли да спреш, бе, тия хора може да умрат вътре, бе. И той спре. И той спре, и аз и други слезнахме, те не могат да излезат. Напънахме вратите и скърта ги, извадихме ги, хората вътре, нагоре с краката. Има ли нещо строшено, некои бъдат, нема нищо, нема нищо. И викайте там, катли, какво се викат, накачахме си и си отидохме. Рейсове, коли минават и аз виждам, никой не спира. Бе, нали виждате, че има на горско лета кола, бе, защо не спирате, бе? Бе, какви хора сме, бе? Какви хора сме? И такива сме, за съжаление. Един случай имах и в пустинята, там магистралата минава през пустина, ходи до едно военно поделение в пустината и завре колата. По средата, некъде завре, почана ври и не може да запали. И спрех аз настрани и по едно време там някаква каштурка имаше. Идва един мъж и вика, какво става? Вика, Майя, вода на арабски, Майя. Вика, един момент. Отида и по едно време идва с едно канче. Викам, той мисли, че едно канче вода му искам. А то не било така. Разбрал за какво става дума. Жена му идва след това, една бъчва отгоре на главата, така ходи, нали, с едно такова. Донесох ги, свалихме водата, източихме водата, заминам. Искам да му плата там една банкнота, долари, някакви. Той вика, не е заради Аллах. Ето, той постъпи както аз трябва. Защо давам примери с мюсулмани? Ами защото не ги виждам между християни. Не ги виждам. Ето, той е кръстил, спрели са на унгарската граница и му се свършва бензина. И му казва, моля ти си, дай ми път да мина пред тебе, за да мога да избутам колата до бензиностанцията, там до границата и да отида да си взема бензин. Той ме гледа и вика, е па ще буташ. Абе човек бе, и на теб може да се случи. Нема да ми се случи. Обаче аз съм сигурен, че му се случи. И на него ще се случи. Българин, нали? И какво да давам примери? И по такива и други примери. Ще буташ, не ме интересува. Да си отваря очите. Така че християнството е живот на практика. Това, което Господ ни говори, трябва да го изпълняваме. Трудно е понекога. Да се молиме за Валери Ичков, опериран от рак на панкреаса. Бог да го помилва и да го изцери напълно. Амин! Да се молим за Доротея. Бог да й даде кураж и сили да учи и да благоуспява. Да не пуши, за Кресимира, Бог да й даде сили да прости и да не пие. Амин. Но самите те трябва да дойдат. Самите те да се молиме на тех, да Господи. Ние ще се молиме, но и да дойде време да поискат да се молим. Благодаря на Бога, на брат Велев и на събранието, че ми помогнахте да изляза от заблудата на Адвентната църква. Един ден започнах да слушам в интернет Петър Велев
и това ми помогна да изляза от много грехове, за които дори не знаех, че имам. Сега вече хода в Евангелска църква, благодаря за прехода, който преживях и подкрепата, която получих през този период. Благодаря, че бях освободена от дух на поход и дух на синузит. Слава на Бога от сестра Милена. Амин. Нямаме нищо против адвентната църква, но там има някои лъжи учения и ние не трябва да ги премалчаваме. Няма ад, няма рай, като умре човек спи. Спи. Така ли казва Исус? Умря си ромаха и заспали. Занесен беше къде? В лоното на Аврам. Умря богаташа и занесен беше на мъки. И като се мъчеше, къде си тия мъки? Нали нема ад? Нали нема ад? Това е фалшиво учение. Това е изкривяване на Божието Слово. Може да си пазите събота, само че не може да я опазите. Че не можете да опазите събота. Има, нали аз не съм ги броил, но сестра една стара Райна ми каза, беха в Израел и каза, че има 630 неща, които в събота не трябва да правиш. Може да ги изброиш. 630. И сега със сигурно повече, защото сега като ходихме, научихме, че в събота не можеш да натискаш бутона на асансьора. В събота не можеш да снимаш с фотоапарата, защото ще ти чупат, вика, апарати. Ако те видят, че снимаш в събота, ще ти ударат и чупат апарата. Това ли иска Господ? Това ли го иска Господ? И има едно нещо, което нито един адвентист няма да го изпълни. Ако хване дъщеря си в блудство, трябва да я закара на края на града и пръв да хвърли камък върху нея и тя да бъде убита. Кой адвентист ще го направи? Ще го направи ли някой? Никой. Нека си почива в събота, това няма проблеми. Само че има анатема на един, друг път ще ви кажа, защото не съм ги извадил още, на един Вселенски събор. Анатема на уния, които задължават хората да празнуват вместо неделя събота. Анатема, изговорената анатема, задължават. Ти можеш да празнуваш петък, понеделник, вторник, но не можеш да задължаваш другия да ти празнува и това може би е грешката на брат Васко, който си отиде, защото докараха от Англия едно учение, че Исус е възкръснал в събота и че в събота трябва да празнуваме. Абе, Васко не е възкръснал в събота, бе, първия ден на седмицата пише там Мария Магдалена. Не! Събота е възкръснал. И той се подобри, дойде тука, не можеше да говори, не можеше да ходи, брат му го носеше до туалетната, оправи се, почна да се храни, почна да ходи. Панчо беше брат Иво, ходихме, видехме ги и после като започнаха с това учение, блуши се и си отиде. Ето, това проклятие пада върху хора, които проповядват, че Исус е възкръснал в събота. Затова внимавайте какво приемате. Може да почивате, когато си искате. Но даже има и такова проклятие, в смисъл такова проклятие, което към уния, които учат да се пости в събота и в неделя. Учат да се пости в събота и неделя. Когато в събота и в неделя хората трябва да се радват, да почиват, да славят Бога и така нататък. За съжаление, аз съм постил и в събота и в неделя, без да знам и един ден. А постех неделя, защото не хода на работа. Иначе като отида на работа и съм в пост, ще дойде някой директор, Бог ще го прати и ще кажа, днес имам рожден ден, заповедай една бомбона и ми нарушава пост. И аз викам, пост ще си изям, ама как обиждам директор. И затова бех решил в неделя да правя,
тој е пост, но еден ден се најадах хубавичко, отидах в Конгрешанската църква, Пенка Бозовайка на вратата, вика брат Петри, една жена плаче тука, може ли да поговори с нея? Може, викам, какво има сестро? Аз съм вдовица, имам един син, в момента е болен от рак, моля ви се, елате да се помолиме. От вратата излиза Иван Йорданов, викаме да отидем двамата да се помолиме. Вика, абе аз не съм във форма, и аз викам не съм във форма. Тая сутрин си направих една попара с сирене и масло, така с червен пипер отгоре го. Една паница се наядох, не съм в пост и си казах, да сега ли трябваше? Обаче викам, ама Господ винаги е във форма, бе. Много важно, че ние не сме във форма. Отидахме, молихме се за този брат, той изрева, огън се запали и днеска е жив и здрав. И днеска е жив и здрав. Бог да го благослови, брат Димитър. Димитър Ярчев, молитва за работа и за здраве. Василий Христина, за освобождаване, развързване и царение на дух, душа и тяло. Господ да се смили над Васил, да го освободи от алкохола. За изцерение на Николай, синузит, киста, бактерии и за сестра Цветанка, предстои ми преглед при очен. Господ Исус да нареди и да изцери и да благослови. Амин. Брате и сестри, да се помолим и за Господа за здраве и вразумяване на внука ми Александър и неговата майка за смирение и покаяние. Много лошо се отнасят към баща си и мен, бабата. Гледам го от първи клас. Родителите са разведени и дадени на бащата на синът ми. Сега Александър, внукът ми е на 19 години. Слава Тебе, Господи! Благодаря Ти, Господи! Амин! Да се молим за това момче Александър, да го срещне Господ! Но причината е в това, че са разведени, а не се знае дали са венчани. И тук е проблема на много българи, защото ние отиваме при Бога, хората нито са кръстени, нито са венчани, искат Господ да ги изцерява, искат да ги благославя, а те са отстранени от Божието семейство. Човек, който не е кръстен, не е венчан, отстранен е от Божието семейство. Затова, които не сте кръстени, кръщавайте се. Кръщавайте се! Защото има, ето, срещаме хора, питаме, кръстен ли? Не съм. И защо? Християнин ли си? Християнин съм. Какъв християнин си, щом нямаш поне водно кръщение? Поне водно кръщение. Господ да покаже милост на съпруга ми, Красимир. Вчера е опериран и нищо не спира болките. Цяла нощ не е спал. Молете се за нас и домът ми, сестра Емилия. Амин. Милост за съпруга на сестра Емилия Красимир. Ще се молим. Брата и сестри, да се помолим Господ Бог да покаже. Не, няма нужда. Няма нужда да палите. Да се помолим Господ Бог да покаже милост и да даде разрешение на проблема на Елка и бебето Елеонора относно настойничеството. Да се помолим за Елия, щитовидна жлеза, и Бог да й даде мъдрост как да постъпи относно настойническия съвет на бебето Елеонора. Милост моля за дъщерите ми, дъщерите си и за мен. Заради името Исус Христово. Амин. Ами не знаеме за това настойничество, вижте, не е толкова лесно. Когато беше болна Валентина,
и поискахме да ѝ помогнеме там да влезне в един дом, хоспис. Хората поискаха от нас гаранции на хора, които са настойници над Валентино. И ние отидахме в трето районно да ги питаме какво да правиме. Те ни пратиха в градско управление на МВР, оттам ни пратиха па на друго место. И там служителят ни попита, вие роднини ли сте на тази Валентина? Не, не сме роднини. Какви сте? Ние сме едни християни, искаме да ѝ помогнем. Тя е сама, брат ѝ е в чужбина. Нема кой да ѝ помогне. И там ни казаха и казват, не може. Не може да ви направим настойници без съгласието на нейни роднини. Първо трябва да се намерят роднините. Брат ѝ може да е в чужбина, той трябва да се съгласи, че вие ставате настойници. Сега това дете има баща. Ние не знаеме къде е бащата. Ако той е баща, утре дойде и аз съм настойник, ще кажа, кой ти каза да си настойник на моето дете? Разбирате ли, че нещата са много сериозни? Но да се молиме какво да се направи. От друга страна пък трябва някой да се грижи за това дете. Трябва да се грижи за това дете и за тая жена. Не знам колко години, но тя не си дава сметка. Тя иска, аз я разбирам. 70 години. А? 70 години. Да живее до 100, дай Боже. Да стигне това момиче на 30 години, да се ожени, да се създаде семейство, дай Боже. Но трябва тия, които ще стават настойници, да отидат, къде трябва да отидат, не знам, може би в социалните, и да питат какви са нашите права като настойници, какви са нашите задължения като настойници. А не, ние сме настойници, али готово. А какви права имате? Какви задължения към това дете? Да сте наясно. И се молиме Господ да даде мъдрост на тая сестра Елка. Тя иска, нали? Така иска, но иска работи, да ето няма да стана. Тя иска да продължим да се молиме дъщеря и да възкръсне. Няма да стане. Ама Бог може. Може, но няма да го направи. Бог може, казаха майката на Заведеевите синове, единия да седне отляво, другия да седне отясно. Ма нали може Господ? Може, ама не знаете какво искате. Вие не знаете какво искате. Какво искаш тая майка? Единия да седне на местото на Бог Отец. Да каже Бог Отец да се отдръпне от там, защото моят син трябва да седне там. Не знаме какво искаме. И много хора ме викат за възкресение. Бойка, Теодора, няма да стане бе, Бойче. Твоята майка, извинявай, твоята майка беше болна и ние я молиме да се откаже от дъно, да се откаже от прераждане. Тя не се отказа и почина. И сега, когато е починала, ние да се молиме Бог да я възкреси. Ами няма да стане. Тя се разсърди, пръкна, отиде си. Бойка, малката наша, майка като почине. Теодора също. Същата и Теодора. Да се молиме. Аз ми даде Господ за майка и брилянтно бяла дреха облечена. В брилянтно бяла дреха лъщи. Викам, майка ти е при Бога, бе. Какво иска сега да се върне тук при вас? Не ме занимавайте. Ама Бог може. Аз знам, че може. Бог може и в съдния ден ще каже на всички умряли. Като на Лазар. Излезте! И всичко ще стане, ще излезе. Да се молим за Доротея, Бог да ѝ даде кураж. Тие ги прочетахме. Добре, сега. Разказвах и за този Лари. Тук съм си записал една бележка. На 31 декември сънувах сън, че виждам 4-5 жени
облечени в снежно-бели дрехи. Целите ликуват и лъщат. И се помоли, Господи, кои са тия жени? Какви са тия жени? От Булина ли, Вада ли са? Какви са? И ми се каза в отговор, това са жените, чиято памет се празнува на 31 декември. Това са Мелания, Павлина, Фабиола и още една Мелания. Това са християнки от висшето общество в град Рим, които са били много богати. Но става така, че на Мелания мъжа и почива, нали, тя има дъщеря, внучка, та се казва Мелания. И тия жени, повярвали в Бога, Ириней, по времето на Ириней, мисля, че това е 3-4 век, или Ириней Сионски, Лионски, нали, който говори за ересите, изобличава ересите, повярват. И тия богати жени започват да помагат на сиромасите. С многото средства и с многото пари правят болници, правят сиропиталища. И там самите работят в сиропиталища и болниците и обслужват болните. И католическата църква ги е канонизирала за свети, има ги и в житията на светите в православната църква, тия римляни. За какво ми се даде този сън? Това липсва днеска на християни. Това липсва на християни. Имаме много знания. Дебит Улкресън казва, има много проповедници, говориме и резултата е много малък. Това са думи на Дебит Улкресън. И резултата е много малък. Защо? Защото не се изпълнява Божието Слово, това, което четах. Ако те ударат, обърни си. Ако те злобеят със утех, прави му добро. Ако ти откраднат нещо, не уходи в полицията да търсиш крадеца, остави го. Господ знае какво да направи с него. Господ знае какво да направи. Благодаря на Бога, че не ги послушах. Първи път ми разбиха апартамента, дойдоха двама полицаи. Нищо не направих, го гледах. А, имаш ли злато? Нема. Е, те търсят злато. И си умир. Даде ми една визитна карта. Ако ти разбият втори път апартамент, обади ми се. Е, какво ще направиш втория път? Каквото направи първия? Нищо не направи. Разбиха ми втори апартамент, втори път, не се обади. Усетих радост. Радост, откраднали ми лаптопа, откраднали ми там малка сума в портфела, някакви пари. И монитора. Намери се. Монитор намери се. Всичко го прави се. Аз чувствам радост. Радост. И вярвам, че Господ, когато така постъпим, тия крадци Господ ще ги намери. Ще ги намери и ще ги докара до покаяние. Ако ги кълнеме, какво ще стане? Да им съхнат ръцете или нещо друго? Какво ще стане с тях? Затова съм ги записал тия жени да бъдем и ние като тях. Имаме възможност, разбира се, не ви казвам сега да правите болници и сиропиталища, но има много хора, които са навънка, мръзнат, каквото можем да помогнем. Кой каквото може и кой както може. Добре, ако има някой да прослави Бога, кажи, сестра Емирович. Благодаря на братята и сестрите за молитвите за Теодора, която беше в кома. Бог ѝ подари живот, дойде в съзнание, чу за благовестието, имаше мир в сърцето си и внезапно в четвъртък на 10-ти почина. Благодаря ви за молитвите. Дошла е в себе си, на себе си, да чуе благовестието, да се помоли, а това може да е, Бог ѝ дава последен шанс. Да. Така е. Приятели,
при цялото това състояние на Теодора, родителите й не бяха чули за Господ, родителите й, дъщеря й също чу за Господ. Така, ще се молим сега за една сестра, която е в кома в Дупница. Ще се молим за една сестра, която е в Веселка, е тая в Дупница, Стоянка е в Созопол. Тя е скочила от трети етаж, потрошила се. Но, за съжаление, мъжът и не е вярващ. Мъжът е приятел на Мариан, който имаше някаква дебела книга там на Петър Дънов. Ние му казахме: Мариан, извали тази книга, Господа те вдигне. Той те повдигна, виждаш, че можеш да седнеш в количката, по-рано беше труп, не можеше да мърне. Няколко години та Москва го караха, къде го караха на операции, не можеше да мърне. Махни тая книга, не, тя е на един много важен мой приятел. Това е приятела на мъжа на тая жена. И аз си казвам, изсвърлете тая книга от къща. Изсвърлете, моля ви се, брати и сестри, не си играйте с тая литература. Вътре в тия книги има проклятия, които стоят в домовете. Очистете си библиотеки. И да се помолим и за това ученце Алекс, което сестра ми с нощи се обади. Това е едно 16-годишно момче, което имаше проблеми. Ние се молихме, бащата ни послуша, веднага очисти библиотеката, изсвърли всичко, детето се оправи. Започна да ходи на училище, но сега пак има проблем. И трябва да се чуем или да го посетиме. Явно нещо са направили отклонени. И си казвам, това няма значение. Жив брат Димитре. Слава на Господа, днеска разбрах, намерих си червената печнарка и сега разбирам, слава на Господа и благодаря на Господа, че мога да я чете и да я хвала Бога без очила. Без очила, е слава на Бога. Е. Слава на Бога. Добре, се молиме за Николай, Синозита, за Цецка, за сестра Розалия. За сестра Лиляна може ли да се помолиме? Тя помоли, защото има шипове тук на врата и на раменето. Тук седи обикновено. Сестра Лиляна. Лиляна ли си? Да. Тя се ли учила ли беше? Да, и тук е шипове. Има Бог да ги стопи тия шипове, защото много е болило. Милост Господи. Милост. И то сява студа. Кажи. За мен за мир да има. Добре. Да. Аз го написах, ама пак да кажа благодаря. Ти си написал. Благодаря, че преминах от Адвентната църква в Евангелска. Бог изпълни от мен дух на Бог. Петър Бенедет. Като ви освободи Господ, не ставайте роби на човече. Ама там... Добре, сестра, но в тая църква там, ако някой дето ходиш ти кажат, няма да ходиш по други църкви, кажи им, ще хода където си искам. Не ставайте роби, не ставайте роби на човеци. Само тук, думата само тук, да знаете, че точно там Исус го няма, що ме само тук. Той е на всяко място, където двама трима, Сашка. Просто е бил помилян на нарушение целия и транспортиран в критично състояние тук в София, с опасност за живота, да се помолиме. А, да, Господ, милост Господ. За Христин, казва се Сашо. Милост Господ. Добре. Брат, майки. Сестра Цеци. Аз искам да благодаря на Бога, мъжа ми трябваше да вижда на болната, да му слага втори стенс. И се молихме, нали, знаеш, че сме се молили, а аз се молих така, Господи, за третия път, когато вече първи, двата пъти те го отхвърля. В
връща по обратно и аз викам Бог, и аз вярвам, че това къде го връщаха не е случайно. И сега третия път, когато влезне, нека вярвам, че не е да го слагат тенда, аз така го вярвам. И на брат Христо също беше задало, нали, че може без този стен. И викам, аз вярвам, че това е знак и че ти ми си отговорил. И сега, като влиза в болница, нека да кажат, защото мъжът ми той не знае как да поступи, ми добре, каквото е, мъжът влезна, пък каквото кажа докторите. И като влезна, и ми се обажда по телефона и казва, сега ме подготвят да ми слагат стен. И аз така си казаха ми, ние се молим, защото нека да бъде най-доброто, Божията воля. Амин. Обаче след един час ми се обади и казаха докторите, че няма смисъл. Точно как казах, няма смисъл, защото стесняването не трябва да се слага с това малко стесняване стен, а ще търсим причината в другите сърцето му. И продължаваме да се молим за вас. Да, благодаря на Бога за неговата милост. Незаслужена милост. При нас е незаслужена милост. Добре. Да кажи, сестра. Аз се извинявам на братята и на сестрите, но трябва да тръгна нашата смяна. Така че напускам събранието. Отивам на работа. Добре, добре, няма проблем. Господ с вас, Емануил. А вас Веско нещо искаше да каже. А, имаш, далеш? Да. Молитва за изцеление. Илия, нарушение на зрението, нарушение на вестибюларния апарат, освобождение от духове на гордост, съдени, отхвърляне и да дойде до искрено покаяние. Йоланта, изцеление от болки в стомаха, от недохранване на мозъка, нарушаване също на вестибюларния апарат, освобождение от дух на неверие, гордост, егоизъм и искрено покаяние. Сега от бащата на Гери разбрахме, че той взима по 2-3 как се казваш това? За кръвното. Синдром. Не е синдром, ами е... Не, друго беше. От което влияе на мозъка. Мързата помощ хлофазолин. Хлофазолин. Не е хлофазолин. Нещо друго беше. Те са много. За това бе, за отводняване. Фурантрил. Фурантрил. Той каза, че взима по 2-3 хапчета фурантрил. И в бележката пише, че влияе на това, на равновесието. И е възможно майката и бащата, ако взимат фурантрил за отводняване, може там да имат проблеми. Нали? За отводняване е добре. Нали, на мен ми бяха оттекли краката, нали, аз ви казах, молихме се, първо благодаря на Бога, но се обадих на моята лична лекарка и тя каза, ще си направиш краката, ще сложиш там нещо по-високо и ще спиш краката да бъдат на нивото на главата. Нали, както е възглавницата и там да има възглавница. И няколко дни спах така и отвъняването изчезна. Това подуването изчезна. Без фурантрили, без други. Такива лекари, Бог да ги благослови, че дават такива съвети, а не ти изписва за 20 лева някакъв препарат да те казва и да те отрови. Да си свършиш приказ. Казвай, брат. Ами, началото на годината, началото на месеца имам откровение. Не пред събранието, не те замъжавам, пред небето,
покаяние на народа ни, освобождение на духа на Антихриста, защита на беззащитни, сиромаси, вдовици, сираци, немотни, немощни, вярващи, уповаващи, викащи ден и нощ към Бога за защита от грабители, утеснители, притеснители, разбойници, убийци и всякакви род нечестиви човеци, чиято власт е от Бога, а пък Той ще ни защити, вярвам. Амин. Амин. Добре. Други? И да се изправи. Господи, много са проблемите. Който не може да такова да не става, който е болен. Много са проблемите на Твоя народ, но ние вярваме, че всичко Ти можеш, като везде съш и все могаш Бог да разреши всички проблеми, от най-малките до най-големите. Ти си Бог, който не може да бъде затруднен от нищо. Ти си сътворил Вселената и продължаваш да твориш и днес. И Ти твориш и чудеса. И Ти твориш, Господи, и изцеляваш най-различни страдания и болести. Ние Те молиме за Йоланта, да изцелиш болките в стомаха й, да я освободиш от недохранването на мозъка, така да се храни, че мозъка да се храни с достатъчно необходими елементи, и да възстановиш вестибуларния апарат, да може да пази равновесие. Освободи я също така от дух на гордост, неверие, егоизъм и дай пълно божествено покаяние, за да бъде спасена душата и изцелено и тялото. Молиме Те и за изцелението на Твоя раб Илия, който има нарушение на зрението. Ние се радваме за брат Димитър, че той вече чете без очила. Молиме Те и брат Илия по същия начин да го докоснеш, да го изцелиш. Нарушено е също вестибуларния апарат, има проблеми. Моля Те и цели го да може да се движи и да не се подхлъзне, да падне, да се нарани. Освободи го също от дух на гордост, на съдене, на другите отвърляне и да дойде до пълно и истинско християнско покаяние. Молиме Те, Господи, за сестра Милена, да я благословиш, да я помилаш, да я опазиш, да не се отклонява наляво и надясно. Ние Те молиме, че си освободила от този нечестив дух, който я е нападал и сега е свободна, защото ако Синът освободи някого, той наистина ще бъде свободен и славата и благодарността е Твоя. Благодариме Ти за брат Димитър. Молиме Ти сега да му помогнеш да си намери подходяща работа и да го пази жив и здрав. Молиме Те, Господи Исусе, да благословиш и помилваш със здраве и царение на Александър, който се държи много лошо и с баща си, и с баба си, без да си дава сметка, че това го води към проклетия. Помогни му да се смири пред баща си, да се смири пред баба си, за да бъде благословен и всичко да му върви в този живот. Молиме Те за сестра Розалия и за нейния дом. Освободи Васил от алкохола. Мило за Кристина, Господи, развържи и освободи духа, душата и тялото. Дай мир и спокойствие в духа и душата на Кристина. Господи, смили се за този дом. Молиме Те и за сестра Розалия, сили и дай. Здраве и дай, да може да устоява в тия трудни времена. Молиме Те, Господи Исусе, за сестра Лиляна, която има шипове на врата и на рамената й, изцери рамената на сестра Ромяна, освободи я. Лиляна, освободи я от артрита, освободи от тия шипове, ти си мощен, да стопиш шиповете и тя да бъде изцерена и да възстановиш нормалния и слух. Ето аз съм свидетел на
една сестра Ксения, която целия гръбнак беше ошипен и раменните стави. И ти за една нощ и цари и я възстанови, така че и лекари, и свещеници, и владици се чудеха какво е станало с Ксения. Молиме те за нашия брат Николай и цари съвършенно синозита и кистите, които се намират в синозите, ги стопи и унищожи, Господи, изгори ги, Душе Святи, унищожи бактериите и измори тия бактерии да няма проблеми. Молиме ти за сестра Цветанка, на която и предстои преглед на очен лекар. Моля те, Исусе, ти да я и цариш, ти да я благословиш и тя да бъде и царена, и здрава, да може да вижда, да си се Словото и да ти благодари. Господи, благослови и помилвай Емилия. Води до покаяние съпруга и Станимир. Води го към смирение. Господи, той е опериран, има страхотни болки и цяла нощ не е спал. Ние те молиме да пропъдиш този демон, който го измъчва и болките да престанат. Помогни на целия им дом на сестра Емилия. Молиме те за Доротея, Господи, помогни да остави цигарите, сили дай, защото сама не може да се раздели с този дух на никотин. Смамри го и отстрани го от духа, душата, от волята и от тялото и тя да бъде съвършена и царена. Дай сили и желание и кураж да чете и да се учи и за да може да благоуспява. Молиме те за Валерий Ичков, който е опериран от рак на панкреаса. Господи, помилвай го, дай му пълно и царени и пълно покаяни. Молиме те за Елка и за Елеонора, за това детенце. Господи, промисли. Ето те искат там три настоятелки ли са. Какви са? Ние те молиме за тези сестри, за Елия и за другите сестри, да им дадеш ясно видение, ясно откровение, да се запознаят с какви са задълженията, какви са правата им като такива съветници. Господи, за да не се заплетат в нещо, лукавия да ги заплете и после да си имат грижи и проблеми с бащата на това дете. Молиме те за Елия и цариш титовидната жлеза. Дай мъдрост как да постъпи относно настойничестия съвет на бебето Елеонора. Молиме те за дъщерите на сестра Галина. Благослови ги, помилвай ги, Господи Исусе Христе. Молиме те за Веселка от Дупница, която е в кома. Върни я, Господи, да се свести, да се опомни. Върни от смърт в живот. Молиме те за Стоянка от Несебър. Господи, помогни и да бъде развързана и освободена от атаките на лукавия и да бъде изцерена и привдигната. Болките в костите и да изчезнат след това падане от третия етаж. Молиме те сега, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, посети ни Душе Святи според обещанието на Господ Исус Христос, че ще ни изпрати Святия Дух, който на всичко ще ни научи. Ела, Душе Святи, и в името на Исус, изпълни ни с благодата си, с силата си. Изпълни ни с силата си. Ето ти, каза Исусе на апостолите и на святите жени, да стоят в Йерусалим, докато се облечат в сила. Ето ние стоим сега в град София и те молиме да ни изпълни с сила отгоре, да ни изпълни с благодат, да ни изпълниш, Душе Святи, и те молиме за дарбите на духа.
Молиме те за откровение, молиме те за видение, молиме те за пророчески сънища, молиме те за тълкувател, Господи, да има между нас тълкуватели, за да може да се говорят и на езици и ти да ни говориш директно, защото вярваме, че това ти искаш. И ние го искаме, Господи, да имаме директна връзка с небето, директна връзка с Третинния Бог. Господи, говори, слава да бъде на името ти. Молиме те, цари ни съвършено и опази ни по пътищата от подклъзвания, от падания, от препъвания, от наранявания, от настинки, от заболявания. Опази ни, Господи, през тия студени зимни дни. Присъединяваме се към молитвата на брат Христо, води българския народ към покаяние. Молиме те, Господи, докарай този народ до спасително покаяние. Благодариме ти, славиме те, величаеме те, молиме те и за брат Йордан, Господи, не знам какво означава този сън, че събира царевица вместо и отделя житото, но избира царевицата вместо житото и царевицата е храна. Но не е Божието Слово. Затова ако в техния дом има нещо, което се проповядва, което се чете, което не е в хармония с Божието Слово, молиме те да им откриеш и да го изхвърлят от този дом, за да дойде освежително време за този дом. Спаси и цари дъщерите му и съпругата му и него го вдигни и помилвай. Благослови и помилвай, Господи, брат Ясен и целият му дом и род, сестра Богина и целият дом, брат Пламен и неговата майчица, сестра Веска и цари и помилвая, благослови неговите дъщери, зетове и внуци. Сине Давидов, смили се за брат Иван, сестра Мария и за Тервел. Милост, Господи, за Любомила, за нейния брат, за Димитър, за Борис, благослови ги да бъдат здрави и силни. Милост за Димитър, Господи, помилвай го, благослови го, бъди с него. Сина Давидов, смили се за Панчо, молиме те за Теменушка и Панталей, които се отидаха, имат някаква работа, молете и техния дом да цари мир и радост. Молиме те, Господи, сега за Петя. Ти знаеш колко молитви са принесени пред Твоя небесен престол и те молиме, привлечи я към себе си. Душе святи, бъди дете водител и заведи я при Исус, за да може да повярва, да се обърне, да се спаси тази душа и тогава да отвори сърцето си за присъствието на Святия Дух, за да бъде изцелено и окото, и крака, и цялата да бъде благословена. Благослови Теменушка и брат Георги, благослови Ралица и Павел. Моля те за брат Иво и за баща му. Изцели го, освободи го от алкохола. Господи, помилвай го. Слава да бъде на името ти. Мило за брат Веско, благослови го, пази го, ръководи го, да не се отклони нито наляво, нито надясно. Молиме те за Владимир, Господи, смени се за Владимир, помилвай го. Молиме те за брат Кирил и за съпругата му, Господи, молиме те за този дом, защити този дом от атаките на противника. Магьоснически зли духове да напуснете този дом, да се махате от малкия Кирил. Господи, освободи го този демон на хазарт. Много християни не знаят, че хазарта е прокълнат на Вселенски събор и той хазарт ги вкара под проклятие. За съжаление, пастири и свещеници играят хазарт. Господи, смили се на тях, слава да бъде на името ти. Господи, помилвай ни, Исусе, Сине Давидов, бъди с нас и през днешния ден. Подари ни мир и спокойствие по домовете. Молиме те за нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят. В Англия, брат Петко и неговите родители и сестра му, Хавина и нейните родители и бабата и дядото.
Молиме те, Господи, за братята и сестрите в Америка, в САЩ, за този млад човек Иво Иванов, за Боби Харизанов и другите наши брати и сестри, за Райна и Сашка в Канада. Помилвай ги там, където са, те са в чужди страни, в Испания, в Франция. Мили се, Господи, за Валентина, за сестра й, за синовете на Валентина. Молиме те за всички наши брати и сестри по лицето на целия свят. Молиме те, благослови нашите брати и сестри, които са в Финландия, брат Георги, в Швеция, брат Йордан. Бъди с тях тия далечни страни и пази ги, помагай им, Господи, да не се отклоняват от вярата. Молиме те за Валерий и за тримата му синове и за Юра в Германия, за Иван и Цеца в Германия. Благослови тях и децата им и синовете им. Господи, помилвай всички наши брати и сестри по лицето на целия свят. Благослови и помилвай, Господи, народа ни, църквите ни. Молиме те, Господи, и за нашите управници. Вразуми ги, Господи, да не воюват едни срещу други и да разделят нацията и да настроиват едни срещу други. Господи, ето ти ме предупреди. Преди няколко години, че ще дойде време, когато роми и българи ще настръхнат едни срещу други. Явно това е работа на Сатана или на някакви нечестиви сили, които да разделят и да настройват едни срещу други. Ние те молиме, Господи, тази връжда и омраза да изчезне и да изпълнат едните и другите това, което четохме сега в Божието Слово. Да помагаме едни на други, а не да злобеем едни срещу други. Смили се, Господи, това да не стане като вътрешна междуособица в България и да пострадат и българи, и роми поради безумието на отделни личности или отделни човеци. Смили се за нас грешните и опази градът, в който живееме. Ние ти благодариме за водата, за храната, за въздуха, за тока, за осветлението, за всичко ти благодариме, Господи. И те молиме да ни помагаш да ходиме с благодарни сърца, защото имаме и хляб, и вода. Имаме насъщния, благодариме ти, че ни храниш, благодариме ти, че ни поиш, благодариме ти, че ни пазиш. Бъди с нас и ръководи ни. Молиме те, Душе Святи, ела сега върху това събрание според Божието обещание, че ще дадеш и ще изсипеш Духа си върху всяка твар. Ето ние сме тук тварите, които чакаме силата на Святия Дух. Изпълни ни с силата си, Душе Святи. Халилуя! Изпълни ни с силата си, Душе Святи. Халилуя! Слава да му дариме. Благодарим ти, Господи. Сега искаме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил. Отче Святи и праведни да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина,
Бог истина, Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е само, който заради нас човек и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Ева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който доса и слоза, комуто се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, освети тези дрехи. Освети хората, които ще приемат тези дрехи. Моля те, Господи, ето, ние изповядваме, че сме свидетели на осветени дрехи, които като беха поставени върху телата на болните, болните оздравяха. Благодариме ти, Господи, славиме ти и те величаеме. Слава да бъде на името ти. Освети тези дрехи, както е писано, че всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. И когато бъдат облечени в името на Отца, Сина и Светия Дух, болесни духове, напуснете телата, напуснете душите, напуснете духовете, напуснете домовете, отивайте там, където Бог е определил място за вас, в името на Исус. Амин! Ще се молим сестро за тебе. За Сашо, за катастрофата. Ма не се ли молихме? Не. Сашо ли е? Сашо, да. Сестор, чакай, а ти дреха ли? Не, само дрехата да взема, чакай. Господи, молиме те за този Сашо, който е катастрофирал. Ние не знаем какво е състоянието му в момента, но те молиме, Господи, да се смириш над него, да го помилваш, да го възстановиш, да го изцериш. Ние сме свидетели на такива хора между нас. Ей, брат Димчо, който крака му беше на парчета и те го възстанови и той сега ходи и тича. Ние те молиме и Сашо да бъде върнат и изцерен напълно. Молиме те за нашата сестра. Помилвай я, Господи, ти знаеш всичко. Прегледай я от темето на главата до пръстите на краката й. И изцери всяка клетка, всяка болна става. Изцери я съвършено, Господи. Мир и радост дай в душата й. Молиме те за нейните роднини, помилвай ги, благослови ги и цели ги. Господи, благослови целият дом и род. Слава да бъде на името ти, в Твоите ръце я оставяме. Амин. Ако има видение, откровение. Почвам отзад напред за сестрата, която се моли сега преди малко. Като тело на него се нанизат такива салами. Като салами. Като? Не такъв тел, като простор така. И да. Висат такива салами. Сестро, има ли изпалени грехове? Салама, може ли брат Христо да я сложиш там и да еш друго тук, защото е на парцал? Да, казвай. И пак за това, за този катастрофирал човек. Саш? Тук пред Анвона има един така наречените фотосоларни клетки, едни такива като табло черно, двойно колко Анвона. Слагам се за слънцето, хваща светлината и прави една ток и светва тия таблата там по спирките. Ако си виждал. Виждам само тоя соларната
ния панел. Ага. Той е черен, брат Петре. За да може да го хваща слънчето светлина. Това видим. Ама какво значи не знам. Връзкат Бога да се свържи. И Джинка на я видах, извинявай, трябваше да мога, бе, ти си скрила там. Така, чай да почва отпред се на кулеш. За брат Васил. Телевизия, телевизия, телевизия. Телевизия, телевизия, телевизия. Изгледа се на това. Виждал ли да гледа много телевизия? Много. Е, оттам каза Дейвид Уилкърсън, че ви дойдат неканени гости по домовете. И ще ви накачуват по телата и ще имате проблем. Телевизията, гледайте новините и гасите само баклуци, колкото искате. Убийства, кървища, аз знам, че това не са кървища, това е боя, нали? Ама хората гледат, деца гледат, може и това да се настроят само. Един супермен изтрепа 1000 полицаи. Това е лъжа. Абсолютна лъжа. Но той супермен е бъдещия антихрист. И народът се подготвя към тия супермени. За да може още от деца, супербой, супервумен, супермен, това е така наречения човека Бог, а той е антихриста. Точно това прави телевизията сега в момента. Подготвя народа да приеме антихриста. И християните гледаме, залепили сме там за екраните и после през нощта сънуваме вампири. И така ще бъде. Вместо да си четеме от Евангелието, има слава Богу, има и християнски телевизии, канали, гледайте там. Добре, по-натам. Имаш и това име Ивелина. Кой? Ивелина нещо, май. Иван Ивелина. Началото на молитвата. Ивелина? Да. А Мернас е тя, някакъв проблем има. Мернас е един скорпион, така го виждам отзад. Като ходи скорпиона, опашката му е така с жилото към него. Как умернах за мен някакъв скорпион? Ивелина, тя е от това какво село беше там на дядо Иван. И тук беше тук било. Дето е с тия бездомните хора. Ивелина, нейния син Димитър е психично болен. И е възможно, ако не вземат мерки, това момче да посегне на живота си, защото, знаете, сигурно скорпиона си самоубива. Когато го нападнат, той се удра, обръща си. Жилото му е в опашката, удра си и самоубива. Да не стане с Димитър такова нещо. Ивелина да вземе мерки. И забравих името, молиш за един човек, спомена, Господ да го даде до истинско покаяние. Пак беше в началото. И тук отбележа. Виждам, ти ги знаеш, скала на уред, някакъв електрически, ама волк, да. И стрелката е някъде в началото на скала. Да, уред. Уред. Показва нещо в началото, ама какво? Забравих да благодаря на Бога. Значи, месеци наред миналата година, след Господна трапеза, съвършен като уморен, като поизмъчен. За първ път сега тази година в къща се прибрах спокоен и радостен. Благодаря на Бога. Защото аз се чудя, викам, Господи, не идваме за среща при Тебе, толкова ли грехове имам, покри ги, да почувствам малко радост. Не е причина някаква материална, ама изпитвам радост без да има причина материална. Внука да се смири. Нека внук да се смири, ето там мрази баба си, не знам какво, що не слуша баба си, майка си. А, да, ето не слуша баба си. Един пуловер, като моя, па и твоя, с цип. И така ципа се отваря, затваря, отваря, затваря. Продължаваме да се молиме за този внук и за внука на сестра Генка Димитър,
Господ да го пази, да му помага, да ги опази тия хора. Няма кой да се моли за тях. Две трети. Световна здравна организация съобщава, че две трети от децата на България имат психични отклонения. Това е страшно нещо. Учителите не могат да им излезат. Познавам учителки, които казват, само да устискам да се пенсионирам и да бягам от училище. И да бягам. А всичко това е резултат на окултизъм. Повече от милион българи са ходили при Ванга. Голяма част от българите, особено интелигенцията, са заплетени с дъно. Заплетени с някакви магиосници, врачки. Сега се е появила някаква нова, много силна гледачка. И народът търчи там. Казаха им сутрета, името забравих името, нещо някакво по-специално. Народът тича там на гледачка. И какво става там? Тя е медиум. И от нея бесовете върху тия, които са дошли. И те се молят за децата си. И децата им после олен, имат проблем. Народът, за съжаление, не е просветен. Управниците не искат вероучение да се веде. Децата, ако искали, да учат вероучение. Но кое дете ще иска да учи вероучение? Питайте децата, искате ли да на училище? Ви те ще кажат, ами не искаме, искаме да се играем. Нали за това тия деца са, има настоятели, които те, тия настоятели, да слушат баща си, майка си, да слушат учените в училище, за да може да се възпитат. Обаче майки, които са израснали по време на комунизма, излизат по телевизията, не искаме нашите деца да учат вероучение. Какви сте майки? Антихристки. Слуги на антихриста. Макар че и там в това вероучение, не дай си Боже, на какви учители ще попаднат. То ние трябва да се молим ти учители да бъдат християни. Не да ги настройват срещу другите и да ги научат да станат мразещи християни, както казва това. Как се казваше? Професор. Янакиев. Калин Янакиев. Калин Янакиев. Мразещи християни. Давай на там. Само че докато говориш и си мисля сега с моя си дух, че говорят за свобода, за демокрация, а всъщност всички тия учения, различни от християнството, са също религии. Спрямо християн, те са лъжи религии. И казват, че има свобода. Ако има свобода, наред с тия лъжи религии, трябва да се сложи и християнската религия, както Свети Константин и Майко Велел, както говорил. Значи няма свобода. И затова аз съм убеден, че това услужение духа на Антихриста, който пречи за тази свобода, трябва да бъде свобода. В момента в Пловдив има 30 метрова кула, изградена по типа на Вавилонската кула. И Пловдив е световен град на културата. Горан Благоев каза, че в културата изобщо няма християнство. В днешната култура изобщо няма християнство. Дали не славим дявол? Остави си. Казва. Доротея. Горан Благоев да извинява, но има християнска култура. Има християнска култура, имало е, има и ще има, макар че може да са много малко хора, които са християни, които са просветители и те просвещават. Но това, че ще правят Вавилонска кула... Ма тя е направена! Тя е там! Добре, знам. Но това е лошо за град Плоди. Това е проклятие за град Плоди. Какво ще се събера там на кулата, 100 и колко и 50 певци, какво ще пеят сатанинските песни, рок фестивали и така нататък. И това е проклятие за целия Пловдив. Това ще стане, тая култура. Но то в момента върви. За настойничеството. За настойничеството, слушай. Повтаря се това. Съгласно закона. Две думи. Съгласно закона. Съобразявайте се с закона. За Доротея. Трябва от сърце да го поиска сама. Да не го натрапваш. Трябва от сърце да го поиска сама. Това е освобождение.
Тук тя може би се колебае и затова... комата, този човек и кой жена в кома, някаква, който е в кома, жена ли, мъж ли, не знам. Жена, да. Жена, да, някакви високи гора, висока борова гора и пак сняг както вънка и една торба, така до корена на една от боровете. Торба не е много голяма, вързана торба, така светло сива. Веселка, тя е в кома. Има скрити грехове. И тия скрити грехове трябва да ги изповяда, за да бъде, ама тя е в кома, как да ги изповяда. Когато дойде, се събуди, трябва да й се каже, криеш някакви грехове, а това бора означава, че не е давала плод. Бора, знаете какви са плодовете ми? Шишарки. Нали може ли да ядем шишарки? Не може. Те са за огън. Значи да се огледа, като дойде на себе си, какъв плод е давала като християнка. А плода знаете какъв трябва да бъде. Какво трябва да носи? Мир, радост, любов, кротост, въздържание. Това е плода на духа. А другия плод е води към проклети, али плода на антихрист. И ми това ще, друг имам. Като почна се молиш, ела Душа Свети. Да. Изпълвай ни. И виждам, брат Петре, фонтан, така чиста вода така тече. Той е широка тръба и тече в формата на кръг чиста вода. Ами ще ни изпълвам, а ние трябва да викаме повече. Всички, ела Душа, ела Душа, изпълни ни Душа Свети. Като почна да се молиш, Господи, дай видение, откровение. И чувам се от Бога, да. Видение, откровение, кой ги слуша? Господи, дай ударбите. Такава дарба, такава. Чисти съдове търси. Всички? Съдове търси. Чисти съдове търся за дарбите. Аз се чудя сега. Обаче, нали, молих се за тълкование. Дай Боже да издигне Господ тълковател, за да може да се говорят и езици в църква. Нали, на някой може да има нагорно, обаче е редно, нали, когато има тълковател, иначе да говорят на себе си. Това съм запомнил съм, че за никоя друга дарба не пише, молете се специално за тази дарба тълкуване, молете се за тълкуване. Това за нея точно пише. За останалите дарби не може да се молим и да се молим, няма да стане. То ще стане само по... ще бъде волята на Святия Дух. Докато за тълковател имате ли, говорят ли езици, молете се за тълковател. Важно е да има тълковател. Да изповявам, брат Петре, тук това, чисти съдове търса, имам съмнение, изповявам го, ако не от Бога. За кое? Ти чисти съдове търса, а Бог знае всичко. А пък казва чисти съдове търса или може би, не знам. Трябва да го изповявам това, което се съмнявам. Вижко, идеални съдове Господ няма да намери. Мислите ли, че тия, които първите християни всички са били чисти съдове? Обаче пише всички говорах езици. Всички пророкувах в дома на Корнелий, на Петдесятница. Мислите ли, че в дома на Корнелий всички са били чисти съсъди? Корнелий се молеше и благодареше на Бога и вършеше благодаяние. Има себе и ангел. Обаче жена му, баба му, сестра му, там, дали мисля всички са. Обаче, когато говореше апостол Павел, слезна Святия Дух и ги чуха всички да говорят на езици и да величават Бога. Като дойде в един дом Святия Дух, той ще изпълни всички. А че се търсят чести съсъди, това е вярно, но търсят се и хора, които искат да служат на Бога. Защото той на сила не може да прати никой да служи. Човек трябва да поиска, за да бъде употребен. А и сам не може да се очисти.
Ако някой се опозява, че сам съм чисти, няма да стане. Чисти ни Божието Слово. Чисти ни кръвта на Исус. Чисти ни общението в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Чисти ни това общение, когато се събира. Не знаем какво става, но става. Молиме се и Господ ни чисти. Четеме Словото, Словото ни чисти. Призоваваме кръвта на Исус, тя ни очисти. И затова, когато 50-ните, ония, които се молят за кръщение Святия Дух, другите ги обвиняват, че призовават кръвта на Исус. Ами, редно е да призовават кръвта на Исус, за да ни очисти, да ни освети. Това няма никакъв, нищо грешно. Да, продължавай. А за шиповете казах ли за шиповете? Май, да, една сестра, как се казваше? Лилиана. Да? Лилиана, ето тук седи. Лилиана има проблеми на врата с шип. Да. Ами, молитва, три пъти, молитва. И тя вярвам, че се молиш. Защото... Тя е много кротичка тук, да, виж. Тя се молима. Тя е кротка такава, обаче е самичка в дома. Иначе дъщеря, уж вярва, сина има проблеми, той е голям лекар и така нататък, но тя е сама. Е, да, но това пише така, повярвай, Бог паща един в едно семейство и чрез него спасява целият дом. Ето, сестра Цецка повярва, първо, единият син, после Васил, после други и така, така става. Обаче ние бързаме. А, какво вярва? Той пие. Ама той пуши, ама той. Молете се, Господ ще го освободи. И още едно тук имам. За управниците, като ги спомена в молитва, от Бога или не от Бога, съучастници на грабителите са. Това чувам, това казвам. Съучастници. Няма да ги съдиме, Господ ще ги... Аз нямам. Има за майка му. Да. Айде, Панч, че много измръзнаха хората. За този мъж, който е опериран от рак на панкреас, виждам една мишена. Само мишената виждам. Нищо друго. Не знам какво означава тази мишена. Не, мишо, то е мишена на рака. Трябва да бъде ударен. Не, в момента е мишена на рака, сега не се знае дали е изцерен. Защото е оперирана, но дали е изцерен. За Красимира, за насърчение и за освобождаване от порока, виждам едно детско колело триколка. Има един такива детски триколки колело. Това виждам. Може би трябва да стане като децата. Трябва като децата. Но на сила не става. Трябва да и се даде сила. Ние се молим, Господи, да даде сили да го освободи от това алкохол. За работа и за здраве се моли за някого. Виждам една пожарна с стълба. Стълбата е дигната. Не, малко е и пожарникар, брат Димитър, може и да стане. И пожарникар е до колата пожарникарската. Еми може, там пожарната той, нали, лодчик нещо може да прави по полите. Не знам. За Алекс, който има проблеми с храносмилателната система, виждам една въдица по корабите. Има такива риболовци на малки корабчета, които имат едни големи въдици, с едни големи макари и ловат риба, и по-големи. Та въдица е изкривена, сякаш е хванала риба, може би голяма риба. А, голяма риба нещо. Еми, може би Господ чрез неговото изцеление ще спаси некоя душичка. Така за Васил. Да му се постави стен. Виждам един голям будилник с бял циферблат и часа е 9 без 15.
Има още много живот в него, да не се притеснява. До 12 часа има. За Александър, който се държи зле с роднините си, виждам една акула плува. Акула, риба, акула плува. Ами това е акулата Готем. Сега има много свидетелства, аз познавам такива сестри, специално по-млади, където Господ ги цели, подобрават се, после се скарат с майка си или баща си и се обаждат, моли се за мене, пак не съм добре. И викам, скарали се с майката? И ми да, скарахте се. За кой скарахте? За глупости. А то не е за глупости, а за волята на детето, и детето иска да се налага. Един мой колега викаше, имало е матриархат. След това станало патриархат, а сега е детерахат. И детето се налага на баща си, нали, той е като мене, възраст. И се налага внука на баща си, на майка си, не може да се справят с него. И оттам идват проблемите. И Господ няма да се отстъпи от Словото. Почитай баща ти и майка ти, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Не почитам баща си, еми няма да ти е добре. Постоянно ми се върна. И това ми е въпросът. Разбирате ли с баща ти и майка? Ами не, ние се караме с майка ми. За какво се карате? Какво има да делите вие в кухнята, там майки и дъщеря? Какво може да делите баща и син? Баща и син се карате. За какво се карате? Кажи, за Симеон. Аз искам да спърти връзка да попитам. Когато децата пораснат и станат на вечето на която не, определено ще кажа, моята дъщеря има 53 години, тя ми казва, аз не съм дете, да служам за всичко, мога да те уважавам, но аз трябва да ти, както аз си разсъждавам, както аз ти мисля, а аз виждам, че някой път греши, но тя трябва да го уважава, но не за всичко да ме слуша. Така ли? Защото вече на 53 години. Това искам да ти разбера. Обаче, когато на децата и станат самостоятелни, имат и речене семейство, работа и грешка, трябва ли пак да се поколяват на родителите или само да ги уважават? Да, те се не може да чуят. Какво аз много не разбрах също? Какво родителите да направят? Аз мога да ги уважават. По-силно малко, че не бъдат. Децата са пораснали вече и са си има самостоятелен живот. Искат самостоятелен живот. Трябва ли да се поколяват пак на родителите или само да ги уважават? Това питам аз. Докато са живи. А, така, докато са живи. Защото тя казва, аз вече съм възрастен, не мога с някои мои родители. Ема това е отклонение. Аз ще го почитам баща ми, ама няма да му се покорявам. Той не разбира. Ама понеже е вече голяма, има ти човейство, трябва това, затова питам. Слушайте ме да ви кажа аз от моя живот. Като започнах да работя, първо завърших един курс там за мотоциклетист. И той Чорбажински се казваше, беше национален такъв състезател, шампион. Хареса ме много, ще станеш много добър мотоциклетист. Ела тук с мене в Борисовата градина, това парка на свобода, карай тук по алеите, от тук минавай, от там минавай. И аз се запалих и казах на баща ми. Почвам да работя с обедно пари да си купа мотор. Вика, мотор няма да си купиш, докато аз съм жив. Мотора ще стане на парчета, щом го вкараш дома. Е, ти, нали си, не разбираш, вие старите нищо не разбират. Няма да купиш мотор, казвам ти. И минаха години и сега преди устарях и излизам там пред хода и седи един мой, под мен живее руси, разбойников. Шампион на България по мотоциклетизъм. Седи, викам, руси, как си? Страшно съм зле. Страшни болки. Поставите костите на болето. Защо бе? Защото вика, бех мотоциклетист и бех състезател. Е, нали се обличате в кожени дрехи, в кожени? Абе, какви кожени дрехи бе? Това те
тука с 200 км, там нема кожени, нема такова. Целил съм страшни болки. И чак тогава сега остарях и казах: Господи, благодаря ти, че баща ми ме предупреди да не си купувам мотор. Защото сега щех да бъда като рус. Ние си въобразяваме, че вече сме по-учени, повече знаеме, ще ги почитаме. Родители, ама няма да ги слушаме. Как ги почитате, като не ги слушаме? Какво е тая почит, като баща ти казва: направи това, ти викаш, няма да го направя. Е, как го почиташ? Нали, като он е син, дето казал: няма да отида на нивата. Почита ли баща си? Не го. Ма после размисли и отида на нивата. Кога го почете? Когато отида на нивата. Тогава го почете. Те не разбират. Слушай се в съвета на по-възрастите. Те са пътили, те разбират. Малко повече. Младите сега всичко знаят. Каквото поискаш да научиш, натискаш компютър, написва и то ти излиза, дава отговор. И те вече знаят всичко. Знаят, но има неща, които не знаят. Които не са ги преживели. И родителя знае какво да ги посъветва. Така че сестро, не само да ги почитат, а и да ги слушат и да им се покоряват. Това са. Аз знам, твоя баща, Царство му Небесно, като кажеш за баща си: тато, тато, какво е казал тато, това. Край. Но той, баща ми, имал 5 братя и 3 сестри. И дедо ми, каквото каже, всичко слуша. Иначе представиш ли какво става? Ако всеки от него, от тия 9 души: не, ти не разбираш, тата, аз ти правя какво си искам, он я прави какво си иска, и какво става? Дома нищо. Оттам ме питайте и вие, когато имате проблеми и ми се обаждат: почиташ ли баща ти и майка ти? Ама не, те не ме разбират. Кой ме да те разбира? Кой те разбира? Слушай ги и ще видиш. Ще видиш, защото Господ може да направи това, което си въобразяваш, че баща ти греши. Да си въобразяваш, че той греши, а ти си прав. Послушай баща ти и Бог ще направи това, което той греши, да е истина, а твоето да стане лъжа. Бог го прави. Бог прави неща. Давай на там. Така, за Лиляна, сестра, и има едно слово, което казва: този род не излиза без молитва и пост. Ами да се уличи поста и молитва. За Цветанка, която ще преглеждат за очите. Очите. Виждам, един мъж гледа през окуляра на снайпера на пушката. А окуляра, знаеш колко е чувствителен? Е, ще те гледа там на едно такова, на един уред. Преди 20 години, така и аз ме гледах и викат: дали там си вземах очила за колата. О, ти имаш перде на ляво, а и на десно. Веднага една бележка отида да ти оперират пердето. Викам: а, няма да стане. Пердето, докато не го усета пердето, няма да... Минаха 20 години, пердетата си стоят. Няма пердето, няма. Затова ти го давам като пример, защото е първата работа. Сега ще ти кажа: ти имаш перде на окото, дай да го оперират. Аз нямам. Нали? Внимавайте с... Дай Боже, ето, нали, Галя, Димитър, па излезнали си, отиди. Слава на Бога, че всичко е добре. Но аз познавам и сестри, които ослепяха след операция. Една от тях беше Елеонора. Нали, сега се и прави отново операция, тя въобще не виждаш. Тя си направи на едното око допълнителна операция, тя не виждаше 3-4 години. И сега вече каза: мога да чета, макар и с лупа. Но мога да чета, чета слово. Така с тия операции да пази Господ. Но по-добре хвани ръцете на лекарите, но: Господи, нека твоята ръка да оперира окото. Няма операция. За Доротея, за отсичане на порока на цигари там или алкохол, какво беше, но виждам една забита брадва в стена, в земята.
приятелите и приятелките на Доротея. Ако всички пушат около нея, не, не пушат. Важно е с какви приятели общуваш. Така. За тази жена, която се е хвърлила от третия етаж, изповед по мирния договор. Да. Занели са и мирен договор, дали са и го, тя каза, че си изповяда, но доколко ще го изпълни, важно е да не е формално, а от сърце. И дай Боже, трябва да се молиме за мъжа и да изхвърли тия книги на дъно. Аз знам, че ми хулят дъновистите, казаха ми, че са ми рисували с рога на главата и така нататък тия дъновисти, но да ме рисуват както искат. Дънов е лъжеучител, нека ме чуят добре. Дънов е лъжеучител. Поканиха ме в един дом до НДК да се моля, защото мъжа, жената, тъщата, децата, всичко е болно, всичко лежи болно. И през нощта аз сънувам сън, че отивам в тях. И от долу, от спалната, излиза една бяла мъгла и ги задушава. И аз отивам и ги питам, може да ми кажете какво има тук под спалнята ви отдолу? Пакети с трудовете на учителя Дъно. Пакети. И им казвам, изхвърлете тия пакети, дайте ги там на дъновисти други, ако искате да оздравя. Какво? Ние да се откажем от учителя? Еми, довиждане. Оттам ме хванат в един друг дом. Две сестри от 50-ната църква, едната се казваше Естир, нали, с библейско име. Две сестри, рождени сестри, кръстени със Святия Дух, ходят редовно на Бачо Киро. Отивам там, но преди да отида също сънувах сън, че отивам, влизам в техния дом и изведнъж от другата стая излизат сажди, едни мрак, сажди и ги задушават и те кашлят и се задушават. И ги питам, да не би да имате тук на Дънов Библията, книгите и те, какво? Ти си против учителя? Ти къде се намираш? Сестри 50-та на църква. Познати на генерал Славчо Търнски. Близки познати на Славчо Търнски. Викам, аз си тръгвам. Но нема ли да се моля за вас? Но как може? Но нема да се моля за вас, бе. Какви 50-ни християни сте и го държите тоя дъно в къщата си, тоя антихрист. Той е жив антихрист. Преродилия се Христос. Как ще се прероди Христос в него? Как ще стане? И това е голямата лъжа на прераждането. Нали? Не новорождение, не покаяние, не кръщение Святия Дух, а прераждане. Всичко това се изменя в прераждане. Така. За благословение на българския народ. Една върволица хора върви в Кал и Тиня. В Кал и Тиня. Еми това е народа, ние затънал в Тиня, върви си в греха. В чашката пиенето, веселбите. Петя за изцерение. Значи чувам вълчи вой. Кой? Вълчи вой за Петя. За пет. За изцерение. Ами, яд го е. Лукавия. Той търси като вълк. Кого да заблуди, кого да измами, кого да убие, и кого да погуби. Това е неговата задача, така казва Исус.
така казва за Сатана, че е Бог грабител. А тя има нужда от пастир. От пастир. А пастирът е Исус. Трябва да го приеме Исус, да го приеме за свой пастир и защитник, да я опази от враговете. Да я опази, защото аз за себе си разсъждавам сега колко пъти Господ ме е пазил. Ако не е бил Господ, ама хиляди пъти е тръбвало да ме смаже противник. Още дете, отишъл съм в планината да си режа такава дрян, балабаница, горе в дому камарци и след мен по мене върви вълк и той е един грамаден вълк. После като казах на баща ми, той е вълк. Там да ме е разкъсал на планината. Господ ме опази. Катастрофи. Една, две, три. Нема, не се докосва нищо до мене. На горска ръката един камион. Панах там в една. Копали дупка за да садат търчета и аз там в дупка. А капака на камиона се оправя на земята. Ако не беше тоя, тая такава купчинка земя, тоя капак щеше да ме среже ето. Излизам невредим. Върва по това релсата, на подобен имаше влак минаваше там. Как се казваш та линия? Пионер да ме? Гара Пионер да ме? Не е Пионер. Подобен минаваше влак. По край гарата минаваше нагоре, нали, където сега върви трамвая, оттам минаваше влак. Некъв батальон, някакви батальони водили оттам. И аз вървам по релсата. И минава, отивам към спирката. И чувам, ама много гласове викат. Пази се, бе! И аз вървам и си мисля, на кого ли викат да се пази. И следващия миг стъпвам на бордюра и влака покрай мен. Буфна с това, с парата. И народа само каза така. Колко пъти ме е избавил. Катастрофата в Чехия, катастрофата в Венецуала. Ама благодаря му, защото ме пази и казва, веднага тръгвай, там ма настоява посланника, търговския представител, да остана със следващия поезд. И аз се моля, Господи, да остана ли? Веднага се връщай в България. Веднага качвам се и се премирам. Следващия самолет пада в океана, всички пътници загиват. А те настояваха аз да остана следващия самолет. И не само това. И колко пъти аз не знам, че ме е пазил. Опита да ме отроват с солна киселина. Не отивай в Люлин, капан, иска да те отроват с солна, не отивам. Не отивай никъде си. Пази се, колата, която стои на вратата, чака теб, за да те убие. Святия Дух директно ми го. Е как тоя пазител и пастир да не му благодаря. И сега Петя има нужда точно от този пастир. И всеки един от вашите, и Доротея, и други, имат нужда от този пастир. И той иска да отидеме при него. Ама ние сме недостойни. Точно защото сме недостойни. Точно защото сме недостойни, той иска да ни помогне. Това е начинът и за Петя да се молиме да приеме пастира, да не приеме вълка. Защото другата страна на пастира е вълка. Пастира пасе овцете, вълка търси да отстрани някоя овчица, да се заплете некъде, за да я разкъсне. Натам. За бащата на брат Иво виждам разпрегната гальота. Еми, той излезе, бай, отиде си. Ами тази гальота не я представя. Значи нещо... нещо ще се подобрат нещата. Те изглеждат, имат проблеми, имат разправи. Но и там е трудно. Нали? Много е трудно да се покораеш на всичко, защото нали, неговия баща пие. И така беше и с моя баща. И аз съм ви разказал, извинявайте, че ви задържа, но ще го повторя, да разберете
отговарям на сестрата, да се покоряваш, не само да го уважаваш. Иванов ден, и аз казвам сутрита, Господи, каквото ми каже баща ми, всичко ще изпълня. И се връщам от работа и казвам честит имен ден, да си жив и здрав, тате. Вика, браво моето момче, ето ти 10 лева отива и Костол, еди кой си да ми купиш един литър сливова рекия, не, гроздова рекия. И аз имам, обещал съм, каквото ми каже го изпълна. Вземах парите, отивам и се моля по улицата. Господи, да му се изчупила дамаджаната на този Костол, дано да нема рекия, отивам. Викам, баща ми праща, това е Иван днеска, това е Иван, много поздрави, пращаме да ми деше един литър рекия. Кажи му много поздрави, обаче свърших рекията, аз ми, слава на Бога, че си разбачам. Идвам, той ми вика, лъжиш. Викам, ама не те лъжа, ела с мене да отидеме да види, че човека си е свършил рекията. Отивам в бакалията, искам една бутилка гроздова рекия. Отивам бутилка там, наредих се на опашката в бакалията. Имате ли гроздова ракия? Нямаме, слава на Бога. Връщам се, той вика, отиди на стадиона там, не може да нема на стадиона да нема ракия там. Такава гроздова, отивам, имате ли гроздова? Имаме. Наредих се на опашката, взимам ракията и гледам. Етикета, като е лепен, е подлепен така малко, отзад е подлепен и там пише Гроздов и другото е подлепен и отдолу рак. Гроздов рак. Отивам, занасям бутилка, да слагам на масата, са дошли братовчени, чичовци, вуйчовци и викам да сте живи и здрави, ама вижте какво пиете. Сложих бутилката. И един от братовчените ми чете на глас. Гроздов рак. И другия взима. И бутилката обикара по масата и Гроздов рак, Гроздов рак. Баща ми насипа по чашите, те ги нападна някакъв страх и не смеят да пият. Вие разбирате ли какво значи да се подчиниш? Ето, това е да се подчиниш и Бог го обръща точно на обрат. И той се, баща ми се носа с къса това, нали, и дай Боже да има такива да работят там, където опаковат гроздовата реки и така да я лепат, че да пише гроздов рак. Ама хората, които я пият, трябва да знаят, че точно това става. Това става. Давай на там. Ако има. Извинявайте, че пак ми задържа. За противоречията между роми и българи. Виждам една глутница, кучета се лаят помежду си. Вижте какво, има нещо, което преди, когато беше цара на власт, нали, министър-председател, виждам една огромна тълпа от роми, носят черни знамена и отиват към министерството. И оттам обаче ги срещат такива комендона, как се казва тези? Командост. Войници, армия. И ми се каза, че ще дойде време, когато ще бъдат настроени ромите срещу българи и ще настане страшна касаплица в България. А аз съм чул от военни хора. Българите са страшно търпеливи, но когато пламнат, няма спиране. Но когато пламнат, няма спиране. И съм чувал от ромите. Ние се палиме много бързо, но сме като слама. Палиме се и до там. И не дай си Боже с тия лубурканици да започне нещо между роми, а има интерес някой да стане. Да се избиваме едни други. Това е интереса на враговете на България. На враговете на България. Това е истина. Затова внимателно и към роми, ето сега,
И ми те без да искат набили тоа, ударили го со една трба. И как без да искат? Моли без да искам аз да го чукна Панчо по главата со една трба. Мога ли без да искам? Оп, удари го и тој. Не може без да искат. Те треба тие хора да знаат, че ако не се опомнат, може да стане много страшно нещо. Може да се пролеят много кръв. И затова ние сме длъжни да се молиме за мир в София. И кой ми се обади там? Откъде на къде се моли за мир? Нема мир за... А, брат Христо и той, нема мир за нечестивите. Извинявай, брат Христо. Но аз ти казвам, брат Христо, моли се за мир в София. Моли се, българи, роми, китайци, турци, моли се за мир. Видеш в Кипър, роми, българи, турци живеят в мир. В мир, в една и съща църква са роми, турци, българи. И Господи цари там една туркина от рак. После ме поканиха в един дом 30-40 турци и малко си ме беше страх да ми кажат, тия не ги познавам, да не ме подпукат тук турците. Обаче те слушат. Хората там най-стария, и там е родообщинен строй некъв. Каквото каже стареца, това е. Всичко мирува. Но като стана това и царение на тая жена от рак, те слушат, когато им говоря, слушат. И какво? Човеци като мен и теб. Роми, човеци като мен и теб. Но там са по-други ромите в устройница, са имат си къща, имат си коли, имат си... Не може да разбереш, че са роми. Не може да разбереш, защото работят, трудат се и си направили къщи, купили си коли и то къщи обзаведени. Нали, водихаме там по къщите. И така да се молиме за мир в София. И за човека, който беше вече катастрофирал, чувам, има причина непослушание. Не знам. За Сашка човек. За този човек, да. Има причина непослушание, а има и нежелание да се молиме, когато се качваме зад болана. Брат Иван има някакво откровение. Казай, брат Иван. Искам да ти кажем новото ми име. Черното куче. Кой? Черното куче. Кой е това черно куче? Черното куче. Мой син, така ме е крестил. О, миличкия. А той е болен такова. Той не е добре, той не е той. Той е друг. Не, сега чекай, чекай. Аз вярвам, ама не е тервел, а в него устата му изговарят дявола тия думи. Не знам, че дявол изговарят. Ама на него му прости, не му се сърди, че не е добре. Аз съм му простил и се молим, но прожедете това, че това е такова лошо състояние, това е не, всичко повръща. И на лекар не иска да иде. Не иска да иде на лекар. Ако е в съзнание, дай Боже, че не е добре. Обаче хула против родители е грях за смърт. Нали? Писано е. Който похули баща или майка, или посегне да удари баща или майка, смърт. Трябва да бъде убит в Стария Завет, а в Новия Завет други. И затова го грози голема опасност, тервел, нека се изправим да се помолим и така и да завършим. Се молим за тервел. Но вие му простете, прощавайте му, защото той не знае какво прави. Аз имам видение за тервел. Да? Един картечар легнал и стреля с картечница. Еми... Господи, ти си везде със... Исусе! Молиме те за тервел, Господи. Ето там имаше един блуден син, който напусна баща си, отиде, пропиля всичко, но се върна в крайна сметка и бащата му прости. И ние те молиме, Душе Свят, да докоснеш тервел,
да му дадеш дух на покаяние, да се опомни какво говори, за да не попадне под ударите на Божието Слово. Смили се на тервел и му дай шанс за истинско и пълно покаяние. Освободи го от бесовете. Освободи го от нечисти сили и демони. Освободи го и помилвай го, Господи. Смили се за тервел да не погине душата му. Господи, помилвай тервел. Молиме те, смили се за тервел. Чуй молитвите на баща му и майка му. Ние се присъединяваме към техните молитви и те молиме, дай му шанс. Молиме те, милост покажи към тервел. Паси го. Паси душата му и помилвай го. Господи, молиме те сега и за Димитър, на сестра Гинка. Промени сърцето му, промени го, благослови го, спаси го. Господи, докарай майка му до спасително покаяние да се опомни, да се свести. Молиме те за всички нас, които сме на това място. Молиме те, Господи, и за ония, които са наши роднини и близки на сърцата ни, там където са, посети ги, благослови ги, изпълни ги със сила. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Любовта на Бога Отца да бъде с всички нас. Общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. И с домовете ни, и с църквите ни, и с народа ни, и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят от сега и до века. Амин. Ако има видение, до нови срещи. След тервел върви вълк. Същата история. Ако тервел не се покае, вълкът търси начин да го ухапе и да го унищожи.